Слава да бъде на името Ти, Всемогъщи Боже! Благодарим Ти, че ни събираш и този следобед на молитва пред Теб. Прекланяме колената на сърцата си и умовете си пред Тебе, Свята Троице. Молим Те, Отче Святи и Праведни, помилвай ни, благослови ни, очисти ни, освети ни, Господи, молим Те, Исусе, Сина Давидов, Твоята благодат да дойде на това събрание, да ни посети. Душе Святи, елай, ръководи това събрание. Ти си наречен утешител, затова Те молим, толкова много хора има, които са оскърбени в този свят. Ние Те молим за нашите брати и сестри, християни по целия свят, да утешаваш ония, които имат нужда от утешение, да насърчават тия, които имат нужда от насърчение, да изцеряваш, Господи, да простираш ръцете си, да върши чудеса и знамения и между нас в България, за да се прослави името Ти и мнозина да се обърнат към истината и истината да ги направи свободни, защото мнозина са оковани във веригите на мрака, други са роби на греха. Господи, Ти предупреждаваш, че роби няма да влезат в Небесното царство, но синовете и ония, които са свободни от греха, ще влезнат. Затова Те молиме за тия наши роднини и близки, които са оковани в различни пороци, да бъдат развързани и освободени. Смили се за нас, грешните, помилвени и благослови нашето събрание. Дай ни Твоята благодат, Господи, за хваление. Дай ни Твоята благодат за молитва, дай ни Твоята благодат за говорене, защото без Тебе ние сме нищо. Ти си ни предупредил дори и да извършим нещо отново, да знаем и да помним, че сме едни негодни Божии служители. Господи, помилвай ни, благодарение на Твоята милост, живееме и съществуваме, слава Тебе! Молиме Те, Господи, за ония хора, които са оскърбени, омъчнени, наранени. Докосни ги, Душе Святи, успокои ги, Господи! Слава да бъде на името Ти! Бъди с нас, ръководи ни, изпълвай ни с присъствието си според Твоето обещание, че последно време младежите ще виждат видения, старците ще сънуват сънища и ще излееш духа си на всяка твар. Изливай духа си върху всеки един от нас. Употребявай ни за Твоя слава, за наша радост. Помогни ни да опазим вярата си до края и да наследим, Господи, ония преголеми обещания, които Ти си обещал за тия, които Те обичат, слава Тебе. Поклон на святото Ти име, Господи, поклон на името Ти. Амин. 51. О, тук става нещо много горещо. Лънка е топло, затова е така. Църква Божия, ободри се! Никой ли не я знае? Изморена ще дойда скоро.
и готова. За малко ще потруди се, а ще отдъхнеш небеса. Скоро идва и избавление, Исуса утешение. Не уливай будна сой, скоро ще си в мира мой. Моя небясо, та изморена, ще дойда скоро. Ти готова, за малко още потруди се, там ще отдъхнеш с небеса. Аллилуйя, аминь.
Кажете друга песен. Рождественската. Моля? Рождественската песен. Овчари пазят нейни полета. Нощна стражба. Има е, има е. Наближава вече Рождество. Небето много звезди. Една се спуска по нишко слиза. Силно, силно пройти. Святия Дух се му проговори,
Кажеш, като свърши песни, тогава. Сега не можеш. Моя Библия, знаме ли? Не, миг небето чудно се разгръща. 27. Ти говориш, милай ми в мен.
Да я отворим Библията. Вие знаете, че продължаваме с посланието към Римляните. Глава 13. И ще видим, че тук майче ще се намерим на много места, че не сме такива, които трябва да бъдем. И тя ще ни говори сега Библията. Всяка душа да се покорява на върховните власти, защото няма власт, която да не е от Бога. И каквито власти има, те са от Бога наредени. Затова, който се противи на властта, противи се на Божията наредба. А оние, които се противят, ще навлекат върху си осъждане. Защото началниците не са страшни за добрите дела, а за лошите. Искаш ли пък да се не боиш от властта, прави добро и ще получиш похвала от нея. Защото началникът е Божий служител теб за добро. Ако пък прави зло, бой се. Защото той не напразно носи меч. Той е Божий служител и отмъщава с гняв онумува, който прави зло. Затова трябва да се подчиняваме и то не само поради страх от неговия гняв, но и по съвест. Затова и данък плащате, защото те са Божии служители и с това именно служение постоянно са заети. И тъй, отдавайте всеки му каквото сте длъжни, комуто данък, данък, комуто берия, берия, комуто страх, страх, комуто чест, чест. Не лъжете, не дължете никому нищо, освен взаимна любов, защото който люби други го, изпълнил е закона. Защото заповедите не прелюбодействай, не убивай, не кради, не лъжесвидетелствуй, чуждо не пожелавай и всяка друга заповед се съдържа в тия думи. Възлюби ближния си, както сама го себе си. Любовта не прави зло на ближния. И тъй любовта е изпълнение на закона. И така постъпвайте, понеже знаете времето именно, че е настъпил часът да се събудим вече от сън, защото сега е по-близо до нас спасението, понеже не жени, когато повярвахме. Нощта се превали и денят се приближи. Да отхвърлим прочие делата на мрака и да наденем оръжията на светлината, като в ден да се държим благопристойно, без да се предаваме нито на срамни гущавки и пиянства, нито на сладострасти и разпъство, нито на раздор и завист. Но облечете се в Господа нашего Исуса Христа и грижите за тялото, не превръщайте в похоти. Амин. Така, тая глава може да се проповядва при всички власти. Комунистически, терористически, демократически, покорявайте се на власт. Покорявайте се на всяка власт. Има обаче моменти, когато няма да се покорим. Когато властта ни казва да се откажем от нашия Господ. При този момент не бива да се покорява. Но когато властта ни казва плащай си консумативите за водата, за тока, за парното, трябва да си плащаме. Даже никой не бива да дължи такива сметки.
А ние виждаме наши брати и сестри с огромни сметки и задължения. Не са си плащали тока години наред, не са си плащали парното години и са натрупали огромни задължения, защото имаше един момент, като дойде демокрацията, и аз си спомням, като дойде едната власт, другите опозицията казва, не плащайте, за да ги провалим. И като ги провалите, какво ще стане? Пак ще плащате. Нали? Димчо, да не ми се сърди, че го давам за пример, но той има некои там в квартала, дето таксиметър шофьор, я няма да платим. Я няма да платим, но като дойдоха данъчните, продаде си колата и плати. Я няма да платим. Ще платиш. Защото трябва да не дължим никого нищо и да спим спокойно. Не да мислиме сега колко задължения има. Но грешката на моят християн е, че не спазва Словото. Словото ни предупреждава, не взимайте заеми. Защото който взима заем, става слуга на заемодавеца. Заемодавеца го държи за гущата и иска лихви и ги увеличава лихвите и ги прави кога си иска. Ги увеличава и после, оле, какво направихме? И за какво взимаме заеми? За да приличаме на света. Нашето обзавеждане, нашето облекло, нашите обувки трябва да бъдат като светските. Нали? Има обувки. Аз съм си купил едни обувки за 10 лева и ги носа 2 години зимат. А има обувки по 200 лева. Нали? Защо трябва да ходиш с обувки по 200 лева, като можеш с 20 лева да си купи? Е, тия, които са от 20, може да се по-лесно да се скъсат. Не ви казвам сега, последвайте примера. Но народа е казал една пословица, простирайте се според чергата си. Много е важно да се покоряваме на нашите началници, защото когато ни хулят, Господ ще ни защити. Господ ще ни опази и ще ни защити. Аз съм го изживял това много пъти, когато съм се покорявал. А когато не съм се покорявал, Бог ме е изобличавал. И аз съм казвал този пример, нали, минавах там по край Народното събрание на 3 март 1993 година и се присъединих към народа, викаше там, Желю Еченге, агент на КГБ. И аз се присъединих, почнах да викам и аз. И през нощта сънувам сън, че Господ е дошъл, застанал е пред Александър Невски и съди народа. И аз съм отпред, най-отпред и със самочувствие излизам напред да ме съди. Той отвори една е толкова голема книга и чете. На 3 март 1993 година Петър Велев е казал: Желю Желев е Ченге, агент на КГБ, записано в небето. Давате ли си сметка? А колко хора кълнеха Желю, проклета Желю или други? Имайте предвид, че властите, които са наредени, има небесни власти. Спомнете си за Даниил, когато Архангел Гавриил отиваше да му говори, срещу него се изстъпи княза на Персия. И 21 ден те се бориха горе в небето Вселената. И дойде Архангел Михаил и му помогна и тогава той дойде да говори на Даниил. В небето се води война. И когато ние хулиме президента или хулиме министър-председател, или хулиме властите, ние хулиме небесните власти. И няма да имаме мир. Разберете го това. Ама и аз съм го правил. И аз съм, ето казвам, Желю Желев, че ги е на агента Кевер. И затова нашето място не е там на тия митинги. Разберете го, там има друг дух. Това е духа на този свят, който лека по лека ще те завладе и ти ставаш същия и почваш да хулиш. И като хулиш, после се чудиш откъде ти идват шамарите и защо не ти върви. Защото си се опълчил против ангелите и власти. А ангели, власти, началства, това са различни степени на небесни сили. На небесни сили. Разказвам го, то звучи, може би, като похвала, като самохвалство, но както искате го разбирайте, аз нямам намерение да се представям пред вас на самохвалство и така нататък. Имах един сън,
Ще към небето лети една огромна пропаст, една огромна крепост, която ще удари град София и ще го унищожи. Сънувах, че такава крепост лети към земята. И тогава така бяхме облечени като опълченци, войници и попита командира има ли доброволец, който да излезне и да се сражава с тази крепост. И аз излезнах напред и казвам аз. Качих се на самолет, никога не съм се качвал на самолет изтребител. Качих се на самолета, излетах в небето и по-долу чувам един глас или отгоре, който ме командва наляво, надясно. И тая крепост се появи на екрана. И когато се появи на екрана, аз я следех да отиде в центъра на екрана и тогава на лоста на управлението имаше един бутон. Никога не съм виждал това нещо. Натиснах бутона, излетяха ракети от самолета и крепостта беше разбита. Тогава чух глас, внимавай, вражески изтребители те атакуват. Сниши се, сниших се, те минаха над мен, пак натиснах бутона, ракетите ги разбиха. Слезнах долу и рапортувам. Вражеската крепост е разрушена на 400 000 метра височина. 400 000 метра височина. Това го разказах на... Това беше времето, когато имаше опасност от война с Турция. Сънувах един генерал, който ми каза, ще има война. Не може да има война, след като има Варшавски договор и Съветския съюз няма да позволи война с Турция. А той се обърна и каза, Варшавският договор ще изчезне, Съветския съюз ще се разпадне, ако българите не се покаят, ще има война с Турция. И аз го извиках, казах го насам натам, нали, и извикаме, извикаха ми по телефона да се ява в щаба на ВВС. Отивам там, чакам пред един самолет, казаха, стой там на площада на авиацията под самолета. Стоя аз там под един самолет, чакам, няма никой, по едно време идва един капитан, вика, били сте Петър Велев, аз съм, а по другия самолет. Ема викам, тук три самолета, там един, тук един и там оттатък още един, отде да знам под кой самолет. Заведе ме при генерал Михов. Вие ли сте Петър Велев? Аз съм Петър Велев. Ти ли написа мирния договор? Аз. Еми аз се намирам на много места. И аз се намирам. Какво да правим? Да се отричам. Разкажи ми какво си сънувал за войната с Турция. И аз му разказвам. В небето се води война за България. Чул глас, който каза, небето полага особени усилия за спасяването на Русия и Украина. Има заповед за спасяването на България, но българите ще трябва малко да почакат. И всичко това аз му говоря. И той казва, верно е, в Турция, в Анкара и в Истанбул имало големи митинги, които са крещали и са викали танковете в София. Но аз се връщам вчера от Истанбул и министъра на отбраната на Турция ми се закле, че турски войски няма да минат границата на България. И в уверение на това ние бехме в една градина, откърти един клон от едно портокалово дърво и ми го подари. И то е тук сега на масата. Аз ти го подарявам на теб. Уверен на това, че няма да има война между България и Турция. И го занесах, сложи го там, които знаят едно, един клон стоеше отгоре на библиотеката дълго време заедно с портокалите. Това беше подарък от генерал Михов. И той, нали, ме прати там да отида в неговия дом,
каза на неговия там шофьор, Паскал се казва. Паскал, заведи този човек дома и кажи, генерал заповяда каквото ви каже всичко да изпълните. Майка му болна от рак, тук на челюста. Казва Паскал, какво да правим? Викам, трябва да се молиме на Бога, да коленичим и да се отричаме по мирния договор. Баща му вика, да коленичим, по-добре да коленичим. Всички наколеничихме, отричаха се, приеха Господ Исус Христос за свой личен Господ и Спасител, помолихме се за майка му и тя стана от леглото, отиде набра един букет лалета и зомбюли, носи на генерала и когато ги занесло, ама тя стана ли стана? Ама тя не можеше да стане от леглото. Не можеше, ама сега стана. Аз съм я носил на ръце, за да я сложа там. Стана. Небето се води война, разберете го. Когато хулиме властите, хулиме ангелите и настроиме срещу тебе себе си ангели. Каквито и началници, покорявайте се на началници. Началника не е лош за оня, който върши добро. Макар, че има и такива случаи, когато ти вършиш добро, те те наказват. Ама и това е пак за другите да повярват, другите да разберат. И не вършете, не отвръщайте на никого зло с зло, защото тогава какви християни сме. Него ние четахме, тук хулиха го, има и наше ни хуля. И наше никога. Кво трябва да правим? И да мълчим. И да оставим Господ да бъде мъздовъздател. Ето аз ще ви кажа няколко неща за какво са ме наричали мен като християнин. Болшевистки агент, комунистическо куче. Това ми казаха на Бачо Киров. Комунистическо куче. А защо? Защото в един дом, домашно молитвено събрание, беха си събрали и говореха, комунистите са такива, комунистите са такива, комунистите са разбойници, кръци. И аз се обадих и казвам, какво да правим с те? А как какво бе? Ме викам, чакай как какво, Исус казва да се молим. Не, попитах, комунистите врагове ли са на християните? Те се изсмяха, вика, и как да не са врагове? А какво казва Господ да прави с врагове? Да се молим и за... Как ще се молим и за те? Айде! Почваме да се молим и за комунисти. Това веднага е донесено там в църквата и аз влизам в църквата, качвам се по стълбите и там комунистическо куче, болшевистски агент. Повярваха ли комунисти? Знаете ли какво стана? Брат Иван от Ямбол, партиен секретар на квартал Надежда, повярва, комунист. Стоянка Карушкова, партизанка, комунистка, заедно с мъжа си, партизани, повярваха и станаха свидетели. Извикаха ги там партийното бюро и казаха, Стоянка, ти си поводяла. Председател е бил той Чочоло. И тя му казала, Чочоло, от тая вечер почвам да се моли, дано и ти да поводееш като мен. Дано да поводееш. Разбирате ли какво да правим? Ама как може за комунисти да се молим? Еми може, така пише за враговете да се молим. Молиме ли се за враговете? Един ден се моля и казвам, Господи, да се моля сега за мене, това си е чист егоизъм. Да се моля за роднините и косвени години. Да се моля, за кого да се моля сега? Ами, ще се моля за враговете. Господи, нямам врагове. Не мога да се сета враг, някой да се моля. Като се навъдиха едни врагове. Като се навъдиха и Господ каза, записвай. Всеки, който се опочи срещу теб, записвай го. Записвай! Записвай той 176. 176 врагове. Един ден, като се молих, каза, запиши и Калоянова. Калоянова беше партийна секретарка на 6 септември. Не знам какво е направила срещу мен, но аз я записах. И наскоро
председателя на профкомитета Райчо Каравасилев, идва при мен и казва: Петре, ти християнин ли си? Ми давай към Райчо, християнин съм. Ако искате тук, може да ме обесите на колоните, но аз съм християнин, заявявам пред целия свет, съм християнин. Абе, кой ще те беси, бе? Нема те беси. И има предложение от партийното бюро да те уволним. До Стопанския съвет, се казваш, мисля там. И аз като председател на профкомитета им казвам: чакайте бе, вие познавате ли го този човек? Познаваме го. Трудолюбив ли е? Трудолюбив е. Дисциплиниран ли е? Дисциплиниран. Ема, защо се го уволнявам? Ми, защото е християнин. Добре бе, може и мюсюлманин да е, вика, какво като е християнин? И аз съм работил в неговата бригада 2-3 години и познавам човека, къде сте тръгнали да го уволня. Може би тая Калоянова е предложила по доклад на некои там доносник да ме уволнат. Запиши я и нея. Брати и сестри, молите ли се за враговете си? Къде сме? Какви християни сме, ако не се молим за противниците си? А ние само ги карикатуриме и ги хулиме. Властите, най-добре е, не взимайте страна, защото вижте какво стана. Това е дяволски номер. А България е 300 партии, едни срещу други. Тия говорят против тия, они говорят против ония. После се забират и пият и ядат заедно. А народа се разделя и се настройва едни срещу други. И нямаме там работа, защото ще си заплете този дух, няма да си усетиме, когато ще почнем да хулиме. Ще почнем да хулиме и ще се чудиме какво става. Който се противи на земната власт, противи се на Бога. Чувате ли го? Противи се на Бога. И как мислиш, като се противиш на Бога, ще успееш? Кой ще успее? Кой ще успее? Противи се на Божията наредба. Оние, които се противят на Божията наредба, ще навлекат на себе си осъждане. Осъждане за това, че си хулил властта. Е, това на мен ми се казва. Ще ядеш бой за това, че каза, че този Жоро Желев е ченге, агент на КГБ. То си е така, аз знам, че е така. Знам, че е така, защото дойде бившия посланник на Съветския съюз на приятелско посещение и Желев излезна другия ден на Зелената поляна и каза: за всичко е виновно СДС-то. За всичко е виновно СДС-то и народа гръхна. Обаче това се прави умишлено, за да моя народ да се обърква и да се разстройва, но моето място не е там. Не е там. Да викам и да креща, когато знам, че са клели Желю Желев в Пловдив. Тук са го клели пред Министерския съвет, са фърлили книгата му «Фашизъм» и са викали: проклет да е Желю. И проклятието дойде и неговата дъщеря се самоуби. Е, народа от това проклятие спечели ли нещо? Спечели ли нещо? И ние си говориме, нали, сега. Вижте какво става с нашите президенти и управници. На Тодор Живков дъщеря му загина. На Желю Желев дъщеря му загина. На Симеон Сакскобургготски сина му катастрофира и загина. На Пламен Лиев сина му загина. Какво става? Това благословение ли? Това благословение ли? Защото има хора, които ги кълнат. Ама тия клетви после ще дойдат на главите ни. И ще се чудиме откъде ни дойде. Ами как откъде? Ти кълнеш княза на България. Той княз е там при президента. Той е духовен княз, който действа. Ако той върши безобразие, той си отговаря. Но ние нямаме право да кълнем и да хулим. Какво трябва да прави Божия служител и полицая? Да пази добротворците,
и да наказва злосторниците. И сега как да ги пази, като са ги хванали там полицаите с един кашон с евро и задавали под, нали, като минават колите 20 евро, за да не те проверяват. Нали? Заминават за Турция 20 евро, 20 евро и един кашон с евро. Какво са правили? Престъпление. Защо? И защото като не проверяваш тия тирове и тия вътре могат да имат терористи. А той минава за 20 евро и сега са ги уволнили. Те си отговарят. Те си отговарят, но покорявайте се на върховните власти. Каквито и власти да има, и плащайте си данъците. Ние роптаеме за тия страни, където, еме тук, Панчо, го питайте, Пламен, какви данъци има във Франция. Ма хората си плащат данъците. Какви данъци има в Англия, в Белгия, в други. Данъци. Ама там държавите им са устроени. И ето той ще ви каже, във Франция нема гладен човек. Брат Георги, имчо и свидетел, от ромите отидаха във Франция. Обадиха се там на някаква служба. На улицата сме, няма къде да спим и нямаме какво да ядем. Веднага дойдоха от някакво дружество, закараха ни в ресторанта, нахраниха ни, закараха ни в хотела. Преспахме, искате ли да ви устроим да работите? Искаме, ние ще работим. Други, ние не искаме. Айде на влака и обратно в България. Като не искате, е там. Устроени са, така е. Ама за да има средства, трябва да си плащаме данъци. Вижте какво става в България. Вижте, 45% са събираемост на данъците. А останалата 55% те са дяволите, които не плащат данъци, а искат да се возят на метро, искат да има добри улици, искат всичко да има и не искат да плащат данъци. Защо? Защото са миропомазани. И после като дойде да плащат по другия начин, да ги дават за лекарства, викат, ама какво стана? Еми стана, защото не си плащал данъците. Берия. Берията е мито. Когато се прекарва една стока през границата, там се удържа мито, ако тая е за обмитяване. Ако не е за обмитяване, верно е, че управниците преиграват някой път и какво правят? Сега са предложили данък градина. Ако имаш градина, да плащаш данък. Отвърлиха го, но някой мадрец го е предложил. Аз съм чувал, Панталей може да каже дали е така, защото във Франция некога са плащали данък слънце и са си правили прозорците тесни, за да плащат по-малък. Откъде са го измислили? Какво е това? Какво ползваш ти? Немаш право да ползваш слънце. Данък слънце. Данък. Така че такива данъци явно и беззаконие. Но Господ е Той, който управлява цялата Вселена. Ние миналия път говорихме за света, че ние християните не трябва да обичаме света, нито това, което е света, нито да се формираме по модела или по образ и подобие на света, защото света е символ на Сатана. Символ на Сатаната, неговия образ е. Какъв е образът на Сатана, който предлага на тия човеци, които обичат света? Ще славието на живота, ще славието, слава и величие, похота на очите, похота на плътта. Това е света. И там човека клее в света по измамителни страсти, а там не е мястото на християнина. Но и този целият свят и цялата планета се контролира от Бога. Ние се молихме, нали, аз се молих за това момче, нали, информирам ви, че едно от тия деца, които пострадаха от тока, Христо, преди 4 дни е починало, обаче неговите родители, неговите трима братя и неговата сестричка, майка му, баща му, са го вземали от болницата
и са го поставили в една църква и се молят за неговото възкресение. Днеска е пети ден от след като той е починал. И аз се молих за него и виждам един камък в църквата в Долно Камарци, който се е измъкнал от стената и така е наклонен да падне. Обаче на този камък има двуглав орел. Позаинтересувах се какво означава двуглавия орел. Двуглавия орел се е употребявал в Месопотамия, в Вавилон и символизира борбата на доброто и злото, на добрия Бог и на злия Бог. Християните трябва да знаят, че няма зъл Бог. Има само добър Бог. Брат Христо вика, не пише добър. Пише, има само добър Бог. Зли е подчинен на Бога. Сатана е подчинен на Бога. Той нищо не може да направи, ако Бог не му позволи. Нищо не може да направи. Но той воюва. Той воюва. Започна още войната чрез неговия син, духа на Антихриста, от раждането на Исус. От сътворението на човека. Той воюва срещу човек и мрази човек. Сатана мрази човек. А они за такива сатанисти, които отиват да му се кланят, си въобразяват, че той ще ги награди със слава, величие, пари и така нататък. Не дължете никому нищо, освен любов. Комуто страх, страх, да си страхуваш. Да си страхуваш от началника, ако вършиш зло, но ако вършиш добро, ще си страхуваш. Комуто чест, чест. Може да му отдаваш чест без да му се кланиш. Нали? Началник, кмет, някакъв друг, трябва да му даваш съответното уважение. Така трябва да бъде, ако сме възпитан народ, а не да ги плюваме и да ги хулиме и да ги кълнем. Защото заповедите не прелюбодейства и не убива и не кради, не лъжи, свидетелства и чуждо не пожелава и всяка друга заповед се задържат в тия думи. Възлюби ближния си, както самия себе си. Ако обичаш истински някого, ако една майка обича детето си, ще може ли да го убие? Не може да го убие. Ще може ли да го изложи, за да го измами и да го накара да върши престъпление? Няма да го направи. Защото любовта изпълнява закон. Ако обичаш ближния си, изпълняваш закон. Всяка друга заповед се изпълнява чрез любовта. Ако любов немаме, казва там в 13 глава, не на Първокоринтяните, нищо не сме. Ако нямаме любов, нищо не сме. Планини да местиме, чудеса да вършиме, мъртви да възкресяваме, нищо не сме. Нищо, ако го правиме без любов, ако правиме чудесата, за да се представиме ние колко сме велики. Колко сме духовни и колко сме велики. И затова Исус казва, когато извършите тия чудеса и изцелите болни, очистите прокажени и възкресите мъртви, когато направите това, казвайте, ние сме негодни слуги на Господ. И направихме това, което бехме задължени да го направиме, като негови слуги. Ние сме задължени да проповядваме, ние сме задължени да се молиме за болни. Ние сме задължени, а не ако искам, нема ако искаш. Ти си задължен, както си задължен да си плащаш данъка, така си задължен да се, да се молиш за брат си, да се молиш за сестра си, да се молиш, а ние се молиме за Светла, на добринка сестра и нейните сестри правят магии, тя казва, това са духове, те идват тука, е, после тука, после на главата ми и психиатъра и дал там параноидна шизофрения. Сега и се е вчера и се е извинил. Вика, немаш никаква шизофрения и се убедил, когато и казал, сега е в главата ми, тоя дето, и нещо пука тук в главата ми и почва да й тече от ухото някаква течност. И вика, това внушение ли?
Това внушение ли сега тук, че ми тече ухото? Ами не е внушение, ама те не разбират духовните неща и като кае боли ме, тук него не го боли. Доктора не го боли, ами то си внушава. Ама как си внушаваш, бе? И затова народа е казал, здравия на болния не вярва. Здравия ви каза, говори си, че го боли. Не го боли. И затова ония хора, които не минават през никакви страдания и през целия си живот са само здрави и само така благословени, нали, материално добре са, нямат никакви проблеми, те стават жестоки хора. Те не чувстват нуждата на ближния си, те не чувстват болката на ближния. Но когато един е страдал и го е боляло това, аз вярвам, че сега ако на Панчо му каже някой, че го боли кръста, ще каже, ей, мен ме болеше, верно е, нали? Ако на сестра... Мен ме боли. А, не е боли. Сестра... Ръцете ме боли. Здравка, ами боли ме кръста. Еми, верно е, болите. Ама на мене като не ме боли кръста, ще кажа, ай, ми болите кръста, ти си внушаваш. Абе, как ти си внушавам, бе? Бе, боли ме, бе. Или боли ме крака, или глава ме боли, боли ме. И никой не ти вярва. И така изпълняваме закона тогава, когато обичаме ближния, защото любовта не прави зло на ближния. И любовта изпълнява закона. Ето начин да изпълним закона. Като обичаме ближния, като обичаме враговете си. Защото Исус каза там, в пета глава ли беше на проповета на планината. Но вие, писано е, обичай ближния си и мрази врага си, но аз ви казвам, обичайте враговете си, молете за ония, които ви пакостят. Добро правете на ония, които ви правят зло. Тогава ще бъдете синове на вашия небесен баща. Тогава, когато вършите добро на враговете. Ако им отмъщавате, сте слуги на дело. Ако търсите начин да им отмъщите. Ако ги хулите също. Тогава, когато правите добро, защото когато го разпъваха, той се молеше, Господи, прости им, не знаят какво правят. Не знаят какво правят. Той се молеше за тия, които го убиваха. И така, постъпайте, понеже знаете, че времето е кратко и трябва да се събудиме от сън. Да се събудиме от сън. Давах ми този пример с Левски, когато с Стоян Заимов и Матей Преображенски са минавали през Стара планина под връх Свети Никола. Или те пишат там свидетелство, Левски е застанал на колене, дигнал е ръце към небето и извикал, Господи, забуди, той е заспал народ. Днес България, българския народ има нужда от същите молитви. Господи, събуди, той е заспал народ. Днеска Православната църква празнува Деня на християнското семейство. Това е деня, в който родителите на Света Богородица на 4 години са я завели на църква. Християни, водите ли си децата на църкви? Знам какво ще ви. Ми те нищо не разбират. Сигурно ли сте, че не разбират? Сигурно ли сте, че нищо не разбират? Много добре разбират децата. Ами партията е винова, защото във втория член на комунистическата конституция пише, възпитанието на децата принадлежи на партията. Ама възпитанието, ама ти си баща, ти си майка, ти защо ще оставиш партията, ти възпитава децето на атеизъм и на богохулство. Водете децата си на църква. Не го пренебрегвайте. Там те се освещават. Не знаеме какво става. Не знаеме, но отделищи се от църквата, аз съм свидетел с мои приятели. Познати, християни, заедно сме ходили на църква. Всеки, който се отдели от църквата, затъна, пропадна, затъна, защото така пише, така е писано.
А които се отклоняват, отклоняват се за погибел. И се отклоняват. Отклоняват се от църквата, не им се чете Библията, не им се общува с християни и тогава дяволът ги намира и казва, о, ми тук си поживее сега, какво си тръгнал на църква? Да слушаш там разни професори да те учат и да ти говорят. Да се събудиме от сън. Нощта се преваля, а денят се приближава. Да отхвърлим проче делата на мрака и да наденем оръжията на светлината. Истина ли е, че това, че денят се приближава? Истина е. Всички белези говорят, че е наближило времето, когато се появи Антихриста. Всички белези. Ние знаем, че има размерици. Има ли ги размерици? Има ли войни? Има. Ще има. Ще има и специалистите, военните специалисти казват, последната война ще бъде точно такава. Те говорят. Нема да има фронт, но ще, в целия свят ще пламне война. В целия свят. Всички държави ще има проблеми, ще има терористични акции. Нали? Такива войни. Ще стане. Защо? Ма защото човеци не искат мир. Те не искат, те мразят княза на мира. Те искат да командват, те искат да разместват границите. Да разместват границите. А Бог казва, че е определил заселищата и границите на народите. И който ги бута, после ще бере ядове и ще яде бой. И така става. И така става. Знаете какво се получава. Като в ден да се държим благоприлично, без да се предаваме на срамни гущавки и пиянство. И сега нека е ви сега. И тогава първите християни са имали гущавки, запои, пиянства. Напротив, той говори, че това не е за християни. В Долно Камарци, не знам дали знае Цонка, има една стая, без прозорци. И един ден, понеже бех от деца сме приятели там, с кмета, с председателя на ТКС-то до тогава АПК-то, ме поканиха на банкет. И тая стая се нарича банкетна зала. Там се правят запои, там се правят банкети. Народа се пържи на полето, а тия другари там са на банкет. Ядат, пият и се веселят хора. Но нема прозорци да не види народа. И докъде стигат? И вие знаете, по това време аз имах братовчет, който водеше един голем началник и всека вечер, като се прибере, дига капака на багажник и почва да носи уиски, шампанско, нали, това, което останало там на банкета и шофьорите накрая прибират всичко. Защо е това? Колко му трябва на човек? Колко му трябва? Сега напоследък аз ям по-малко, заради предстои ми там нали, едно изследване. Ма аз се насищам с една пилийка и не съм гладен. Защото тялото ми не иска 10 пилии. А аз съм ял по половин хляб. По половин хляб съм ял. С хубава манча. Сега се насищам с една пилия. И ми е добре. Не имам проблем. И не свалям килограмите. Ето 10 дена съм на такъв режим, на по една пилия сутрин, една пилия обед. И не свалям, стоя си на тия килограми. Значи, организъма нема нужда от толкова ядене. Нема нужда. Това мъчиш клетките и мъчиш организъма, като се натъпчеш. И то минава гратис през организма. Малко ти трябва. Малко му трябва на човек. И да се държиме благопристойно. Какво значи благопристойно? Трябва и да бъдеме възпитани. Без да се предаваме на пиянства, нито на сладострастия, нито на разпъства, нито на раздори, нито на зависти.
на раздори и разправи. Под мене има една женица, казва, Пепи, кога да дойда да се помолиш за мене? Като простиш на касиерката. Никога няма да ѝ проста. Ами, викам, няма смисъл да се моли. Война в входовете. Тоя с оня, тоя с тоя се, бе, какво се кара, бе, какво делите, бе, ма какво делите, бе, хора, бе? Какво делите? Сега казал там на една сестра, ще му дам на Пепи едно чукче, да си чука главата с него. Аз оня ден гледам тия във Франция, нали, за събитията по телевизията и некои тропа по тръбите, чук, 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 а тя мисли, че аз тропам. И сега като я видя, ще й кажа, абе, Вержиния, ти защо ми тропаш по тръбите? И тя ще кажа, ама ти тропаш, и войната почва. Бе, от такива глупости и се карат и не могат да се разберат. Защо? А как трябва да се държим? Благопристойно, комши и здравей. Комшии биват повече от братя, повече от роднини, да си помагат. Аз съм свидетел, когато бехме деца, и Цонка ще ви каже там, когато в единия дом има проблеми, другите търчат в шееме, примерно, и се зададе облак. И търчат комшиите с вили, с гребла, с такова, да се прибере житото, помагат си и си отидат. Нема да кажат, плати ми сега. Сега, ако извикаш некой, той ще каже, дай ми 10 лева, това, че съм ти помогнал. Помагаха си хората, като братя живееха. Какво стана с този народ? Какво става? Трябва да се събуди от сън. Ама кой трябва да го събуди? Църквата. Ние. Трябва да се молим и за този народ да бъде събуден. И така тия сладострастия, пиянства, гущавки. Не знам дали е жив брат Златан, той е по-голям от мене, той е ходил на фронта и като го канеха на домашна група, той казва, ще дойда при едно условие, ако на масата няма нищо. Сложите ли трапеза, няма да ходят. Защото, вика се, събирайте и особено сестрите, милишки, те пък искат да нахранат. Нали, да направят, да дадат на една носи баница, една носи кекс, една носи не знам какво. Натрупат масата и се събираме да се молим. И като се наядеме, то не ни се моли. То не ни се моли, като се наяде. Мога ще идвам, ако на масата нема нищо. Ако нема нищо. Значи да се учиме на въздържание, да търсиме духовното, не материалното. Това може да го намерим и в кафенето там. И да се вардиме от този раздор. Сега, брат Христо, извинявай, че споменавам името ти, но мен ме немаше тук. Вие сте се скарали с тази жена и ти се разтреперал там. Некой ми каза, на вика на трепера, на вратата трепера, кипи. Не съм се разтреперал. А какво си направил? Сестра, но на малко тук е. Да. Тя ще каже, аз отидем на вратата да търся да деца вика да се разбере малко по-що ще тя фукля, няма. Тя се разтреперя тук, да случа се, уже да пива. Ама не, при тия войни може някой да получи инфаркт, бе, може инсулт, най-малкото може да получи диабет. Остави го тоя дето, крещи, ти млъкни и той ще млъкне. Не, аз какво кажа, другия викат. Ти ли ще ми кажеш, бе? Аз ще кажа. Нема ти да кажеш. Като помълчиш малко, на оне му се свършват приказките и той мод. Тя почнава да ми чете тук антикристски истории от някакъв сайт, тето е пълен с голи тела там. Екбажон, да каже сайт. Какви голи тела? Нещо? А, тя предупреждава да не гледате тия сайти. Пише, че до година ще забранят кръщението на децата, ще преместват, не знам къде е патриаршите от Константинопол, и аз мълчах бъдат, че Христос нещо почна да ми кипи и викам в името на Господ Исус, дух на тези мъхове. И тя като се развита тук, има поне 10 души свидетели, знаят какво става. Ама аз заповедах на духа да мъхне.
и тя се разви. И извратата да не има. Как ще търпа такива хора, които са антихристи? И вкъщи ми се една жалба. Ти казваш така. На времето там свещеника и монахинята идват в твоя дом. Да. И вика ги нападнаха нашите, моите братя и сестри, и вика не можах да сбегат. А трябваше да им покажем любов. Това бяха твои думи. Та да но се спасат и те. И аз така помислих в този случай и така съм застанал вкъщи на пред вратата, така и към Господа. Защо се развиха тази да трябваше? Внимателно. Обаче чувам глас. На нея и плащат за това. И млъкна. Какво за? На нея и плаща за това да чете по църква. А, на нея се плаща да ходи да чете, че да. От утре, от до година ще забранят кръщаването на децата. А, и други работи. Нека да се молим, дали този глас, който ми говори, дали от Бога или не от Бога. Добре. Ето, предлагам през всички, аз не налагам на никой нищо. Ама имайте търпение. Брат Димитър казва, като говори некой, пресявайте. Нали? Ти си го казва. Пресявайте това, което се говори. Ако не от Бога, не го приемайте. И писанието казва, когато някой пророкува, другите да разсъждават. Когато някой говори, другите да разсъждават. Да разсъждават и накрая, не е от Бога, брат. Това не е така. Защо? Защото тук пише друго в това слово. Еталона е Божието слово. Ако се говори нещо различно от Божието слово, противно на Божието слово, пише Библията, в такъв човек няма истина, няма светлина, що е противно на Божието слово. Ама ние защо ще ни тъпчат тук? Няма да ни тъпчат, остави Господ, Господ да решава проблемите. Не аз и не ти. И Той ги решава много добре. Но раздорите гнева не върши Божията воля, защото не се разгневявай. Защото поради разгневяването се стига до къде? До беззаконие, до неправда, до грех. Като се разгневи, човек не може да се въздържа и готов е греха. Но облечете се в Господа нашего Исуса Христа и грижите за плата, не превръщай в поход. Защото е писано, който се съединява от блудница, една плът става с нея. А който се съединява с Господ, какво става? Един дух става с него. Божия дух влиза в него. Когато четеш това слово и се молиш, се съединява с Господ, Божия дух е в тебе и той те ръководи и той ще ти каже какво да направиш. Така че, нека да бъдем внимателни един към друг, да не се хапеме, да не се, защото може да се изповядеме. Много отдавна мисля, че беше 65-та ли, 6-та, 7-та ли, 67-та ли беше земетресението в Скопие. Отидахме в Скопие, една баптистка църква, много красива, добре обзаведена, с цветя, празна. Празна, няма хора. И питам там сестрата на пастира жена. Сестро, защо се получи така? Ами изпълни се словото ви. Ма кое слово се изпълни? Еми това дето апостол Павел предупреждава. Като се хапахме, изпоядохме се. Изпоядохме се, тогава се хапахме, хапахме македонци, то е по-велик, от то он е по-велик. И сега сме, вика, само с мъжа. И ние бехме, без да сме се наговорили, бехме с Христовласник. Без да сме се наговорили, 7 души българи бехме отишли на църква. И пастира казва, Бог иска да проповядвам, да продължавам да говоря тук и да проповядвам. Защото миналата седмица тук дойдоха 10 чехи, по-миналата 10 поляци. Сега Господ ви праща 7 души българи, за да може да има богослужение. Обаче нашите македонци викаха, бегаха, изпокараха се. Като се хапете, внимавайте да не се изпоядете. Това е предупреждение. Аз вярвам, че не от апостол Павел, а от Святия Дух. Да не се изпоядеме. И така да се покоряваме на властите, защото всяка власт е от Бога. Сега вие знаете, аз съм го казвал, няма да го повтарам, нали? Че много хора считаха, че
И сега се считат, и сега мислят, нали, че аз съм бил агент на държава сигурност и искам да ви кажа колко неща, нали, казах ви за болшевишки агент и комунистическо куче. Не е само това. Румен Николов ми казва, ти си американски шпионин, ти си англо-американски шпионин. Каме, що съм англо-американски, аз не познавам нито един американец, нито един англичанец. Ще ти запознава с некои американец. Ще ти запознава с некои американец. Защо съм американски шпион? Кажи ми как шпионин съм. Това ще бъде за християните, ако него холеха и нашите холе. Какви ли неща не са измислили за мене? Обаче всички уния, които ги измисляха, пострадаха. За съжаление, не съм ги клел, не съм ги мразил, не съм... Но той, който обаче е болшевишки агент, комунистическо куче, след един месец, викам, къде е он, дето ми каза, а, умре, вика, получи инфаркт и умре. Влизам в Александър Невски с Бойка, тук ли е Бойка? Тя па забравила. Едно момиче, болно от бъбреща недостатъчност, срещаме на площада и вика, брат Петре, да си помолим за това момиче, ходи на диализа. Викам, тук на площада няма как, дай да влеземе в Александър Невски. Влизаме в Александър Невски, излиза един свещеник от ултара и вън! Вън! И аз стоя. Момиче, да като дръснаха, избега. Той дойде до мене. Вън! Викам, той е храм. На баща ти ли е? Твой ли е? Къде ме гониш, бе? Къде си тръгнал? Един старец до него вика, ей, вместо да каните хората, вие ги гоните. Абе, кому служите, бе? Кому служите? И казаха ми, там Грозев, майче се казвал некои, и попитах една сестра, която ходи там на църква. Викам, какво прави това свещеник? Умря, вика, от инфаркт. Аз не съм го уморил. Ама не може да гониш, това дете е дошло да се помоли вътре, болно от бъбреци, и му казвам, това дете е болно от бъбреци, бе, дошли сме да се помолим. Ама вие християни? Ами християни. Ама защото ме информираха, че сте антихристи, че сте сектанти. Ама стига сте информации, бе, да кога сте информации? Стига сте информации. Брат Игнат идва и ми казва, двете сестри, на Пенесадна църква, на женските събрания, които ръководят, говорят за тебе, че си маняк, че си мошенник и шарлатани. И там събираш хората в Конгрешанската църква. И аз се моля, Господи, прости им, не знаят какво правят. Не знаят какво говорят. И чувам, няма да им простя, защото знаят какво говорят и знаят какво правят. И двете се разболеха от рак и починаха. Молиха се цяла България, Америка се моли, Швеция се... Това е по... Защо? Защото пише там в пета глава, ако некои нарече брат си без причина, безумен, виновен за генът огън. Чувате ли как ние с устата си бърстолеиме, кое... Той е лук, той е нормален, он е безумен. Он е безумен, маняк. Защо? Въобразил си, че Бог му е разрешил да полага ръце за царя на Бог. Не съм си въобразил. Господ ми каза, иди в Герман, помажи Цветанка, да е царя болна от рак. Отида в Герман, помазах я Бог и цари. Бог и цари, аз ли и цари? Аз ли и цари? И веднага Владо Никол ме вика в първо районно и вика, абе, на тебе кой ти е дал право да ми росваме? Ти да не си владика, бе. Как, кой ти дай право се моли за болно? Бог. Какъв Бог, бе? Еми, Бог. Викам, нали, вашите хора я помазваха. Защо не оздравя? Защо не оздравя? Ще ти кажа аз на тебе. 3 години затвор. Добре, викам, лесна работа. Само 3 да са. Не са повече. И какво стана? Твоя приятел. У вас, как се казваш, той е бе, той са ученик ли е със студент? И аз го питам, той ми каза, вика, абе, знаеш ли, Владо Николов, майор Николов, вика, са го осъдили на 5 години затвор. Георги. Георги, да. На 5 години, ма къв 5 години, защо бе? Ами дейност против държава.
а той ми приготвил 7 години затвор. Нема да стане. Господ употребява властите, употребява човечите, употребява човечите. Казвам съм и това пример за тия, които не са чули. Имат предложение на партийното ръководство за завод 6 септември Петър Велев да бъде уволнен. И когато Райчо Василев, председател на профкомитета, пита, защо бе? Ма защото е християнин. Ама нищо бе, и мюсюлманин да е бе. Защо ще го уволняват? И точно тогава е, тука минах по край, има една православна църква, Свето Възкресение. И застанах на вратата, не знам какъв празник е било, но вътре свещеника четеше. А който от вас остави ниви, имот, жена, не знам какво, къща и така нататък, ще получи повече от имот, а в идещия век живот вечен. И се прибирам там, отивам на работа в завода и срещам един човек, вика, къде се намира прототипния участък, вървете с мен, аз отивам там. Кого търсите? Абе, некои си Петър Велев. Еми, аз съм Петър Велев. За какво съм ви? С вас заминаваме, вика, за чини. И аз си смях, вика, от чини се, аз се предали в партийното бюро и дало в Стопанския съвет предложение да му уволни. Какво предложение, вика, тази заповед, отвори това купърчето, я чети тук тази заповед, на министъра. Министъра е подписал заповед с тебе, така заповед ще дойде и директора ще козерува, вика, и партийният секретар ще ти изпрати. Кой ме предложи? Аз. Ма вие не ме познаете. Кво от това, че не те познаете? Ама как сте ме предложили? Еми така, обадих се на вашия кадровик. Имаме тук едни машини за ремонтиране. Кой техник ще ни предложите да ги ремонтира? Еми Петър Велев. Може и трите имена. Петър Иванов Велев. Правете добро и си гледайте работата и ще видите, че няма да стане така, както го искат противници. И аз написах Петър Иванов Велев. Обаждам се, вземе ме. Имаме тук стругове и прези за ремонтиране. Кой техник ще ни правите да ги оправят? Ами Стоян Етев е най-добрият. Айде Стоян Етев, трите имена. Отивам при министър и казвам, тия двамата да дойде с мене в Чили. Министърът подписа, удари печата и това е положение. И сега ме питат, не може по време на комунизма да ходиш в Чили? Може, може. Ето. Бог като нареди може. Бог употребява власти, Бог употребява началници, Бог употребява, може да са атисти, може да са какви ще да са, Бог ги употребява. Ако ние си гледаме работа, но ако кръшкаме, нали, ако хитруваме и не си гледаме работата, еми, няма да стане. Няма да стане. И така, комуто чест, чест. Комуто берия, берия. Който данък, данък. Плащайте си данъците, брати си. Християните трябва да си плащаме данъци. Защото, за да искаме да се оправи тази държава, данъците трябва да се събират. Не може. 60% събрали данъците. Ама миналото правителство 40%. Ами ония 50% те по- големи дяволи са. Те няма да си плащат данъците, нали? И ще минат години там известно време и айде, какво беше там? Освобождават ги. Ама кражбите, Господ ще каже, ти що не си плащате данъците? Що не си плащаше водата, що не си плащате тока и така нататък? И така, сега, тук има един проблем с мене, защото отидох да си плата водата на село и тия тук казвам и тя е платена. Ма кой е платил? Аз не съм я платил. Ами вика, господин е платена. Некой от вас, ако ми е платил водата, защото аз се чувствам сега, че сега се чувствам, че съм се скрил, нали, по този начин. Ако некой е платил, благодаря му. Бог да го благослови. И така,
Това е Божието Слово. Това е истината, брати и сестри. Не може да воюваме с брати и сестри, да обявяваме война на католици, на православни, на баптисти, на методисти и да мислим, че сме християни. Не сме християни. Не може. Думата обичай врага си, обичай враговете си означава обичай всички човеци. Обичай ги. Ма как да ги обичам тия ислямисти са, тия мюсюлмани там, където взривяват? Ами обичай ги, защото те имат деца, те имат жени. Казвам ви, бех настроен много враждебно срещу арабите. От 6-дневната война, защото лъжиха. Нашите журналисти лъжиха на поразия. Първия ден арабите свалили 100 еврейски самолета. 100! Вечерта слушам там Deutsche Welle или не знам какво. Свален е един самолет еврейски. А нашите пишат 100! Чета в работническо дело и там 100 свалени самолета. И Бог направи, и аз се настроих враждебно против арабите. А защо? Кой ме настрои? Ми тия журналисти. Те ме настрои. Обаче Бог заповяда да отида в Египет при арабите. И видях, че те са човеци като нас. Те имат семейства, те имат проблеми, те имат грижи. Те са хора като нас. Също като нас. Защо мразите евреите? Кой ги мрази? Защо воюват те против те? Ма какво говориш бе? Товарат те на камиона и те пращат там по стените и викам, уния си врагове. Уния там са ти врагове. Какви врагове са ми? Кво ми правят уния там евреите? Кво ми правят? Нищо. И те са човеци като нас. Но горко им на тия, които Исус го казва, управниците на народите и царете мислят за суетни неща и мислят за войни. Те мислят за войни. И сега как да обичам ислямистите? Как да обичам и французите? Еми и тия са човеци, и уния са човеци. И тия са създадени по Божия образ и подобие, и уния са създадени по Божия образ и подобие. Сега в тази книга пише малко там Тодор Мачканов за появата на исляма. Имало една държава, Павликения. Павликения, която е била в Северна Турция, днес в Иран и Сирия. Павликения. Тая държава е била чисто християнска държава. И тя е наречена на името на апостол Павел. И се казва Павликения. И тия хора са живеели според деяния на апостоли. И са живеели така. Но апостол Павел казва, не се наричайте Павлови, Аполосови, Кифови. Но те са се нарекли. Но знаете ли кое е станало с тая държава? Православната Византийска империя я е унищожила. Православната Византийска империя унищожила Павликения. И ги е разпърснала по целия свят и са преселили павликени тук в Родопите. В България има такива павликени. Това са родопчани сега, които са потомци на тия павликени. Кротки, мирни. И какво стана после с Византия? Ами същото. Каквото те направиха с павликени, това стана и с Византия. Това става и с Византия. И там в тая павликения се е зародило, нали, те са били повечето, се е зародило исляма. И там се е зародило. Първо от християнството. Земали са от християнството, земали са от юдаизма Мохамед и негови лични откровения. Той е бил в пустинята на молитва и там му се е явил един ангел. Обаче не е обърнал внимание на Галатяните, първа глава, 8 и 9 стих. А там пише, дори ангел от небето да дойде и да ви проповядва нещо по-друго от това, което ние ви проповядвахме, да бъде анатема. И сега тия хора, които са приели това друго учение, са под проповяд. За съжаление. С
са за съжаление са под проклятие. Но разберете, те имат семейства, те имат домове, но лукавия ги настройва, като избиеш, това е една голема лъжа, като се взривиш и Бог, Аллах ти е приготвил там харем на небето. Ще видиш какъв харем там при дяволите долу. Такъв харем ще видиш, като убие старци, жени и деца. Ще видиш един харем тогава. Но мисълта ми е тази, че когато общуваме с тези хора, ние ще ги обикнем и ще разберем, че те си имат проблеми, те са човеци като нас, те се трудат като нас, да си изкарат прехраната и така нататък. И трудно е сега как да обичам ислямистите. Ма това ислямисти, това не са една шайка, разбойници, убийци. Това не са целия ислам, това не е целия арабски свят. И пак повтарам, когато се подгонат и се хулят и се преследват евреите, това се нарича антисемитизъм. Когато се преследват арабите, това не е антисемитизъм. Ама арабите са семити, те са от Сем. От Сим. Те са синове на Сим. Защото арабите са от Исав, Измаил, Лот, това са. А те откъде са? Къде са? От Сим. От там са. И сега, пак повтарам това. Ще унищожим тук Сирия, ще унищожим Ирак, ще унищожите. Когато минаваше Моисей там, какво му говори Господ? Една педа земя няма да ти дам тук от тая територия, защото съм я дал на Исав, а тая съм я дал на Измаил, а оная съм я дал на Бен Амили беше, сина на Лот. Няма да ти дам. Сега обаче викат, не, ние ще ги вземеме, защото там има много петрол. И като ги вземете, ще ядете бой, защото Бог е казал, на Моисей каза, не пипай тия земи, аз съм ги дал на тоя, на тоя, на тоя. А тук на Балканите Бог е дал тая земя на българите. И като пипате България, ще ядете бой. На българите. Това е положението. И който посегне, когато българите са били във война там с Гърция, романците са дошли тук до София. Вдолу към Арци имало романци. Фанала ги е там. Холера и се измрели маса румънци, посинело там по лето и от техната. И като ги подгониха българите от тук и ги закараха в Русия. И после, защо България е воювала? Еми, те какво търсят тук в София? Какво търсят тук? Затова ние, християните, не трябва да участваме в такива, да се заплитаме в такива неща. Сега ние ще се молиме, но там сестра ми иска да си помолиме. Къде е тая жена? Където я. А, добре, сега, добре. И за мене. И за вас. Ами ви сега, айде да го направим това. Ние ще направим с нея едно там отричане по мирния договор. Който иска да участва, няма да загуби. Аз ви казвам, когато се отричаме по мирния договор, сега, а бързате ли вие? Е, че се трябва да тръгнеме от тук. Във пет трябва да тръгнеме. Във пет? Е, пет има време сега. Тъмън да се молим, нали? Да се молим за вас. Ами тогава да ги прочета. Да. В Италия има общини, които са християнски, изцяло населени с християни и в момента. Това дето кажа, Павликения го има и в момента. Ами брат Лазар казва, брат Петре, дай да направим една християнска община, събереме само християни, некъде на родопители, къде на планината да живееме, вика от този свет да бегаме, вика Лазара не става. Защо? Ами защото Господ каза, идете. Идете, апостол Павел казва, тогава трябва да излезем от този свят. Нема да излизаме от този свят, но трябва да стоим в този свят и да влияеме на този свят, да му показваме как трябва да се държиме ние християни.
Милостиви Боже, просвети ума и сърцето на моя внук Димитър на 7-ми клас да бъде прилежен в учението и да успява полезно, всяко полезно да усвоява всяко полезно знание, което му се препоръчва от учителите. Но и ти, сестро, трябва да говориш на внука си, че най-полезното знание е това за Бога. От 7 годишен или от 7 клас, от кой е тук? 7 клас ти пише, да. От 7 клас той да вярва в Бога и да се уповава на Бога и като ти да не изпит също да каже: Господи, просвети ума ми, дай ми сил на памет, това, което съм го научил, да мога да го кажа. Защото много хора не могат да си вземат изпити, защото се паникьосат на изпита и се притеснат и не знаят какво да правят. Да им даде спокойствие и мир. Да му даде спокойствие и мир. Ние се молим за него. Обаче водете децата си на църква. Защото говорихме вече по това, че светът има специален модел за възпитание на децата. Светски модел. Възпитание на детето по светски модел. Да бъде по образ и подобие на света. А апостол Яков казва: който обича света, става враг на Бога. Който обича света, става враг на Бога. Не любете това, което е в света. Апостол Иоанн казва: целият свят лежи в лукавия. Какво значи това? Образа и подобието. Образа и подобието на Сатана. Щеславието на живота, парите, богатствата, разврата, лесния живот и така нататък. Учи, сине, учи да не работиш. Какво е това? Учи, за да не работиш, да лежиш. Това е модела на този свят. И този модел се практикува от детските градини. От детските градини започва да се практикува този модел. Казвам ми, обади ми се една директорка там на детска градина, с Лазар ми свалете го това от интернет. Защото една директорка са я уволнили, защото се показали по интернет как една група християни са отишли и са замолили за дечиците. И са уволнили директорки. Брат Димчо ми разказва, е чел, тя Марето ли му е дала некви. В Америка един човек, който е от тия там, като сега тук 112 ли беше, и се притича на помощ и говори на един затиснат под един камион да приеме Исус, да повярва и да спаси душата му. И когато идва жена му, тя го дава под съд. Защо е говорил на мъжа й? И го съдат, защото в този щат е абсолютно забранено да се говори за Бог. Да се възпитава. Но след това става друга катастрофа и в тази катастрофа жената. И той я спасява. А що ме спасяваш? Нищо. Ти си подава молба да ме съдиш. И ще го съдат и ще го водят от драго. Идете да мислиш само тук е така. Било или... Целият свят е такъв. Целият свят. Идете къде щете. По целият свят ще видите. Какво отношение? Понеже идват разни книги, ние казваме: ей, в Русия там са толкова набожни и толкова... Ама идете там, около Кремъл, ще видите колко са набожни. Ени в където иде. Ени в Германия или в Чехия или така. Има. Некъде църквите са пълни. Подкрепете ме в молитва за моята съпруга Анелия, има рак, Петко. Милост Господи за Анелия. Рака е демон, работа сериозна. Имам безсъние, подкрепете ме в молитва. За работа и дом на моето семейство, за покаяние и дом. Да се помолиме за Магдалена, за покаяние, да покаяние на Георги, за съпруг Станислав. Пак повтарам, пак говориме ми да се покаят, говорете и вие на тия хора да се покаят. Нема да стане само с молитва, говорете им, покай се и ще гориш в ада. Още един че разказва за тия, за професора.
моята лична лекарка ми се обажда и каза, брат Петре, имам карта за морето, един професор умира, моля ти се, идете да се помолите за него за спасение на душата. Отиваме, той лежи, едва диша. Едва диша, не мога да мърда. Рак на гръбначницата. И аз му казвам, професоре, ти виждаш на къде отиваш. Нали виждаш? Виждам. От твоето покаяние сега, от твоята изповед, зависи дали ще прекарваш вечността при Господ Исус и при Неговите ангели и Неговите свети, или ще прекарваш вечността при дяволите и при Сатана. Искаш ли да се покаеш, да сключим един мирен договор, да сключиш мирен договор с Небесното царство, да се молим и за тебе. Ами защо да не го направим? Защо да не го направим? И поведа глас, оказа, че той е професор, и баща му е професор, и дедо му е професор, работи в БАН. И работи по негова много строго секретна някаква работа. И аз помолих жена му и викам, може да излезете, че искам да му задам няколко въпроса. А, нема да излиза, вика, аз знам. Той ми изневерява там с една рускиня, която е пратена от КГБ да го наблюдава. Една хубава, млада жена. Ама аз му прощавам. Прощавам му само Господ да го му спаси душата. Ние се помолихме, направихме това отричане и той... Викам, искаш да станеш ли тебе? Кво ще стане? Вика, гръбнака му е като на риба. Къде ще става? Той заминава. И аз си казвам, жено, това го говориш ти, но ако Бог каже, ще стане. Ако Бог каже, ще стане. А, ще стане. И си отидохме. След 14 дни ми се обажда лекарка. Да, брат Петре, професора е станал и се разхожда. Ма кажете му, не с тия бележки, да се молим за Иван за покаяние. Ма и да им му кажа, ей, Иване, ще гориш във ада. Ще гориш във ада, ако не се покаеш. Една сестра ми се обади, чула е гласа ми на сън. Внимавай на живота си и ще гориш във ада. Чула е моя глас и ми се обажда по телефон. Викам, аз не съм говорил за тебе, че гориш в ада, нито те знам, нито ти знам делата ти. Но ако вършиш някакви дела и мислиш нещо да правиш, може да гориш в ада, макар че си християнка. Макар че си християнка. Затова ми моля, да се молим за покаяние на Иван, да се молим за покаяние на комшията. Ама кажи му, Иване, Стояне, ако не се покаеш, ще гориш в ада. Покани го да дойде на църква. Една покана, кой ми разказваше скоро, че на Петко, сестра ми разказва за Петко и Райна. Противил се и там, бе, лаве, ела да видиш, да те заведеме на църква. Не, при тия сектанти не е мрав. Абе, лаве, отива и той после разказва. Вика като, ама то много хубаво там, бе, ама чакай, бе, това не е така, както го... Представят и както го рисуват, бе. Не е така. И започва да си ходи редовно на църква. Заведи го. Срещам мои двама съученици. Къде, бе? На мат. Ма вие ли вскарвали сте? Кви сте? Абе, никакви не сме, ама гледам да убиеме времето. Ще убиете времето ли? Защо ще го убивате времето? Елате да ви заведа на едно място, където ще ми бъдете благодарни в този живот и в бъдещия. Те ме гледат. Какво бъдеще? Еми, ще видите, елат. Те дойдоха, заведох ги на църква, слушаха, отидаха си и се качвам във влак и той вика, ела тука. Е, той е виновен. Това е жена ми, вика. Той е виновен. Вика, моя мъж се е побъркал, бе. Ходи на църква, вика, по 3-4 пъти. Ама викам, така ли, бе, Гошо? Ами така, повярвах, бе. Едно завеждане, това е човека повярва. Викам, и ти трябва да го последваш. И ти трябва да ходиш. Колю и той повярва. Преминаха си и двамата, но аз знам, че те са при Бога. Те са при Бога. А не да се молиме за тоя един писък 100 души за покаяние. Ама каза ли им да се покаят? Не съм.
Еми, как да се покаят? Заведени ги на църква, поканили ги. Ама те нема да дойдат. Ама покани ги, бе, сега идва Рождество Христово. Празници, поканете ги. Да се помолим и за сестра Веска, Световъртежът и се е усилил. Да се помолим Бог да ни разкрие причината за това усилване и ако е волята му да ги премахне. Волята му е, да. Добре, Световъртеж. Бог да покаже милост за децата ми, да се върнат в Божия път, ваша сестра. Оние деца, които са се отклонили, трябва да се върнат. Ако докато има възможност да се върнат. Слава на Бога, брата и сестри, казвам се сестра Иваничка от град Троян, от Божията църква. Отдавна съм във вярата и съм кръстена със Святия Дух. От 5 месеца имам атаки от Сатана. Моля ви да се помолите за мен. Работя в болницата и имам страх от работното място. Натрапчиви мисли за самоубийство, паника и нерви, долудост, безпокойство и депресия. Моля ви, брати и сестри, помогнете, помолете се Бог да ме освободи от тези атаки на Сатана. Благодаря ви. Благодаря на Бога за вас, сестра Иваничка от град Троян. Тук ли? Сестра Иваничка. Аз съм донесъл, тя ми е заречена. Тя ми е дала билечката и ме е заречена. А ти, брат, си е... Ти си дал билечка. Добре, брат. Молете се за дъщеря ми, която е в чужбина. Но има проблем с квартирата. Вярвам, че Бог ще й помогне в молитва при... В момента е при братци. Амин, да промисли Господ и за квартира, за всеко нещо Бог промисля. Кога? Когато търсим първо, кое? Божието царство и Неговата правда. И всичко друго се подрежда. На добро място и при добро окръжение. Това е важно. И да е на добро място и да е сред добро обкръжение. Обкръжение? Да. То не да е каква да е квартира. Да. Откриха ми израстък на гърлото. Господи, моля те и цери го. Сестра Велина. Брати и сестри, имам шум в ушите и слабост в краката. Да се помолим, сестра Здравка. Да подкрепим сестра Антуанета, ето я. Бог да я оздрави напълно. На 26-ти този месец влиза болница. Бог да бъде с нея. Амин. Моля ви, брати и сестри, да се помолим и за сина ми Атанас. Бог да го спаси и цели. Във вторник ще го оперират в болница. Исус умря за него, сестра Динка. Амин. Доктор. Господ да бъде с него и с лекарите, да хване ръцете им, операцията да бъде сполучлива. Брати и сестри, моля ви за подкрепа в молитва за Диляна, за сън без психотропни лекарства. Те са много тежки като наркотици с много противопоказания, вредни за здравето, но без тях тя не може да спи. Нека Бог да покаже милост, да укрепи вярата й, нека й даде сила да го следва, защото е много зле и изтощена физически. Бог да ви благослови. Брати и сестри, да се молиме за довършване на отдавна започнатите работи в дома ми и в живота ми. Амин, ваша сестра. Предстои ми пътуване в чужбина и трябва и управяне на много зъби тук. Бог да ми помогне и за двете. Амин. Господ, да попаднеш на добър зъболекар. Да не стане като с тела от
Италия. Молете се за физическото ми здраве и психическо състояние и в трите имам нужда от подобрение. Ваша сестра. И аз имах една бележка и майче я забравих. Но горе-долу се сещам. Сестра Светла, сестрата на Добринка. Миналия път беше тук и казва, нападаме зъл дух и се мести. Тук, брат Димитър го нема, ние сме свидетели, едно момиче от Дупница беше тук и казва, сега тук на работа, ние се молим. Един час сме се молили за това момиче, оправи се и така нататък. Тя счита, че това е магия, която и прави сестра и защото нейните родители са преписали къщата, тя е гледала майка си и на основание това, че тя гледа майка си, родителите преписват къщата на село на нея. И сега другите сестри я мразят, не искат да говорят с нея. Едната и сестра обаче ходи на църква, пенсионна църква в Бутонет, но не иска да я види. Ето ги християните сега. Ето ни какви християни сме. Ми решили бащата ли, майката да го даде това на сестра ти, бе, радвай се, бе. И викаме нападат и този психиатъра ви постави параноидна шизофрения, но сега вика болките са в главата, чувствам главата, нещо бучи, бър, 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 бър и после се пукне нещо и из ухото ми изтече някаква течност. И това го видя психиатър, вика, съжалявам, извинявай за тая диагноза, не си болна от шизофрения. Не си болна. И се молихме за дъщеря и тя имаше също проблеми, Бог я освободи, започна работа, сега тя е на село, за Светла, ще се молиме Господ да разруши делата на магиосниците, ако наистина го вършат това. Но правят го, за съжаление. Правят. Пълно е България с магиотници, врачки, гадатели, рекламират ги по телевизията. Най-големия специалист, там окултист в България, брат Томо, един ден говори по телевизията и каза, много ви моля, ако намерите магия в дома си, не я хвърляйте в огън или в течаща вода, защото магията ще се върне на магиосника и той може да пострада. Еми той защо я праща там? Къде е да се коткаме там магията, да се сложиме на буфета там? Ми ще изфърлиме, разбира се. Ами може да пострада, ами ще пострада като занимава с глупости. Писано е в Библията, ще избия магиите от ръцете ви, ще ги избия и ще ви изтреба, магиосници. Защо? Помните ли Валаам какво стана? Когато благославяше, Валаак казва, прокълни Израел. И той казва, как да прокълна Израел, когато Бог не го прокля? Защото в Израел няма магиосничество. В Израел няма това, няма магия. Как да го? Ще го благослови. И го благослови. Заведе го на друг хълм. От тук го прокълни. Това, което Бог не проклина, аз не мога да го прокълна. Това е пророк. И няма да стане. Така че, ако има магиосничество в домовете ви, еми ще дойдат проклятия. Това е положението. Другия човек, за който ще се молим, това е сестра Стела от Италия. Тя се обади, че Антонио, за който се молихме, аз забравих какъв беше проблема, много сериозен проблем. Той е на 95 години и Бог го освободи и го изцери. Ако не се лъжа, беше рак на простата. И Бог го изцери. Обаче сега е паднал и се е пукнал две ребра. Той ни поздравява, винаги гледа нашите предавания. Той е италянец по професия, италянец по народност,
но нали, гледа ни и тя му превежда там, гледат, но да се молим и за нейните зъби, защото някакви зъболекарка е взимала 6000 за да ѝ оправи зъбите и нищо не е направила. Нищо не е направила, а тук идва тази Хилда от Израел и тя е зъболекарка по професия. И аз си казах, викам, на мен са ми извадили няколко зъби, здрави зъби, твоите колеги. Един в казармата, един после пак ми извадиха здрав зъб. Тя каза, това е подсъдно. Това е подсъдно. В Израел ще те осъдат, ако извадиш здрав зъб. Защото Мойсей е казал, зъб за зъб. Тогава, ако ти извадат зъб, ти трябва да извадиш един зъб на зъболекара. Подсъдност. А сега тая, сега си е съсипала и зъбите и жената вика, не мога ми се оправят зъбите. Какво ме направи, взема ми 6000 и нищо не направи. И другия човек е, норчето се обади, ние се зарадвахме, нали, че вие знаете историята, нейното желязо беше, нормата е 6 ли беше, 9 ли, да не ви изложа, обаче беше 4, намалело желязо, хемоглобина намалело и тя започна да пие желязна вода от брезник и се възстанови желязото и хемоглобина над нормата, беше много добре, но спре да пие тая вода от повече от месец, може би 2 месеца и сега пак е паднало с 2% желязото и хемоглобина и оттам може би има главоболие. Тя работеше при майката на Мирослав, много беха я харесали, Мирослав казва, гледайте да не я изпуснете, но там се получи някои работи с неговата дъщеря, нали, не я осъждаме, но тя не иска да се покае, не се е интересува от вярата, родила едно дете извън брачно, случило се, може да се случило, но норчето казва, там се натоварвам в тая атмосфера и напусна работа и сега моли, по телефона ми се обади, помолете се за мене, главата ми боли, стягаме, а то може да е от намаленото желязо и хемоглобин. Още е в нормата, но е към долната граница. Да се помолиме, това е нейното желание. Откъде, какъв процес става в тялото, че се намалява желязото? Некакъв процес има в тялото, обмяна на вещества и какво е? Нали? Обикновено аз съм чувал това, дали е така, не знам. Но слушах някакъв лекар, говореше по телевизията за хемоглобина и желязото, ясни червени плодове, червени чушки, червени домати, всичко червено, което е червено, ясте го. Ясте в червеното има желязо. Така ли е? Не знам. Знам, чувал съм, че в копривата има желязо. Нали? Коприва да яде. И аз си казвам, ще намериш коприва, сега още е такова, майка ти да ти готви коприва, но да се молиме нейното, нейната молба е да се открие причината, защо и се намалява желязо, какво става при нея. Това са хората, които ми се обадиха, да се молиме за тия хора, времето минава, кажи. Аз имам стрес. И безпокойство. И такава шизофрения ми намериха и на мен. Не съм добре от тези лекарства, които се изпробаха върху мен. Получаваш шизофрения от лекарства? Да, от лекарствата. Правят си експерименти да видят че не съм добре. Това лекарство дали ще помогне, и онова дали ще помогне. Ме боли много кръста. Кръците ме болят. Не мога да стоя. Ами ще се помолим за тебе. Тимчо, отиде ли си? Немам, отиде си. Ами Димчо дойде с нощи и вика, тръгнахме да ходиме при това момче и вика, седна там на обоевалник, вика, не мога, не мога да мърна, кръста, тука.
Ето тук ме боли. Не мога да мръдна. Страшни бол. Седи там. Помолихме си. И той казва, стана и вика, нещо стана и спука. Тук нещо казва, ръм. И свъркна вика от мен и го не. Много често това са духове. Нали, ще се помолиме. Вие знаете, ония, които не знаят, че две пама младежи, едно момче и едно момиче, се отишли в подруени и се качили там на някакви вагони да си снимат горе във въздуха. Една дъга ги утра, 70% на едното момче беше обгорено, момичето също. Преди 4 дни момчето е починал. Обаче неговите родители, той има още трима брати и една сестра, и родителите са го закарали в една църква и се молят за неговото възкресение. Възможно ли? Колко от вас вярват, че Бог може да го възкресе? Може, да. Бог може. Значи, аз нощи бех при това момче, вчера беше четвъртия ден и следвало да смърди вече. Но никаква миризма. Служих ръката си на челото му. Челото му е топло. Челото му е топло. Бог може би допуска, като това момиче там, което ние го критикуваме, нали, да се върне от този свет и да разкаже някои неща, да може да се, този народ да се събуди. Да се събуди. Да се молиме за Христо. Христо се казва, значи бащата е много отворен, макар че има и съпротива, но тая съпротива не трябва да ни очуда. Спомнете си за дъщерята на Яир. Какво стана, когато Исус отиде? Те пееха там и те не пееха, а оплакваха в Близкия изток и в Египет. И така плаща си на оплаквачи. И те почват да вият там, да плачат. И той им казва, млъкнете, детето спи. И те му се смееха и му се пресмиваха. Какво стана с дъщерята, нали? Ама защо се бави? Какво стана с Лазар? Нашия приятел Лазар заспа. Ученици така, ами Господи, учителю, кой заспа, ще оздравее. И той им каза, Лазар умря. Но радвам се, че не бех там, тъй като отиде и като видите да се утвърдите и вие във вярата. И какво стана от 4 дни в гроба? Какво каза сестра? Смърди. Смърди, разлага се. Лазар е, излез вън. Защо вярваме? Защото Исус казва. Идете по целия свят и проповядвайте Евангелието. Болни изцелявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Има един англичанин и американец, при който има към 20 възкресения. Това е било пред 19 век. Обаче това в България не се говори. Защо? Защото той е протестант. Той не е от нашите. Понеже не е от нашите, нали ние няма да го говорим. Не знам как много дълго му имате. Някакъв такова. Не мога да го запомня. Вие знаете, през миналата година или по-миналата в Нигерия, при една катастрофа, жената не разреши. Сега тук също за Христо, 3 дена са се разправили да го изнесат от болницата. 3 дена. Администрацията не разрешава. Накрая са се съгласили, лекари съгласили, вземали са го с едно отдяло и са го занесли там, служили са го на една маса. Обаче аз ви казвам, сложих ръката си на челото му, челото му е топло. А е починал, нали, има си мъртвенак, починал. Челото му е топло, лицето му не е жълто, а е тъмно е, нали, така, той може би си е мургъв, нали, такъв. И неговите братчите и сестричето му плачат там и се молят,
и една група младежи, Бог да ги благослови, викат, молят се там, денонощно се сменяват, родителите се молят, Господи, вдигни го, вдигни го. Но аз сънувах сън и мисля, че за него се отнася в бели дрехи с един малък, с черно такова, как се казва тия, елек, черно елече, с черно елече. Има някакво фалшиво учение в това, което не знам, те мисля, че се отварва. Господ да разкрие на бащата, на майката, ако има такова нещо, да се отстрани. Снощи направихме отричане с бащата, там от наследствени грехове. Той прие, отворен е, отрича се от всички такива наследствени грехове. Покая се бащата. Не знаем какво става Господ. Знае, но ви моля, вие, които имате вяра в личните молитви, молете се за Христо. Молете се и вярата ви ще се усили. Сега аз като се молих с нощи учества, усети голямо присъствие и помазание там. Че и Бог е там до Христо. Там е. Молете се. Нали, те са обадени на различни църкви да се молят и нас ни гледат по целия свят. И затова се обръщам към всички наши зрители по света, които ни гледат, техните църкви да се молят за Христо. Господ да извърши чудо, за да може този народ да се събуди не само с Христо, но и с други младежи и с други хора, да може този народ да се събуди по някакъв начин. Добре, сега да направим това, моля. Аз се извинявам, че такъв момент, но чух една много лоша новина от моя близка сестра, приятелка от Господа, на която дъщеря ни в момента е в болница сердика, която е на почти смъртно легло и е тратът, лекарите са казали, каквото направихме, това е от наша страна, останалото е Божия цели. Да, тя си открили рак на стомаха и множество съседнати органи, просто... Как се казва? Венета се казва. О, Венета ще е запомнил. Да, Динче, която е вярваща, представили се нуждата от пътуване, нека и тази църква и ние всички, които да се молим сякаш за нашите нужди. Добре, да се молим за Венета и във вашите лични молитви в домовете. За Венета. Аз в момента няма друго подходящо, тъй като ще нещо, да я видя. Добре, няма значение. Сега. Петре, искам да включите и мен в молитвата за изцеление гърло. Страдам от мъдигалина преди 50 години лекар. Аз всяка година кайся като малко дете, все наново се възновява, да се помолите за мен. Сега аз го изповядам това за себе си, да не би при тебе да е така. Добре, пан. После молите и чакай. Мен гърлото също постоянно ме драща, е постоянно някаква кашлица и се моля, Господи, какво е това? Аз ми го казах, но на брат Минко искам да кажа. Аз много обичам пържено. Пържени картофи, пържени пили, пържени гъби, пържени чушки с доматен сос, всичко пържено. И Господ ми дава един сън. Че пържа картофи. Ама толкова много картофи съм напържил, е такъв куп с картофи. И си слагам в устата, съм си сложил пържени гъби, ама те не минават надолу. И аз с лъжицата бутам надолу. И бутам надолу и след това слагам пържени картофи там. И като ги бутам надолу, виждам тук, че се образувало нещо като тук в гърлото, като гранясало олио, нали знаете какво? И се мъча да го махна и не мога. И то прече и създава тия кашлица. И като сънувах този сън, изфърлих тигани.
Разкажи. Избърля, ама това аз цял живот обичам пържен. Какво ще е да е пържен? Пържен и чушки, всичко пържен. И хората ни говорят да не ядем пържено, а бе той ще ми каже на мен, аз какво да ям. Пърженото ми е по-сладко. За пържено и така нататък. Ако и ти си като мен, изфърли тиган. Моля? Подобно. Подобно е. Изфърли го тиганя. И се молим. Добре. Разкажи за кюфтетата. Ето като си резнал ръката и вътре кюфтета, кюфтета, кюфтета. Ма забрай го, бе, Панчо. Няма време за кюфтета. За кюфтетата. Сестро, повтаряш след мен и всички останали, които желаят. Господи Исусе Христе! Вие не ставайте. Вие не ставайте. Вие не ставайте. Ако може. Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. Откакто се помня до днес. Откакто се помня до днес. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. От сърце прощавам. От сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са съгрешили против мен. Които са съгрешили против мен. Моля те и ти да им простиш. Моля те и ти да им простиш. Обичам и почитам моите родители. Обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете им. Но се отричам от греховете им. От неправдите им. От неправдите им. От беззаконията им. От беззаконията им. От пороците им. От пороците им. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Ако върху мен има проклятие поради мои грехове. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Господи, унищожи проклятието. Господи, унищожи проклятието. И замени го, моля те, с благословение. И замени го, моля те, с благословение. Защото ти като увисна на кръста. Защото ти като увисна на кръста. Взема нашите проклятия върху себе си. Взема нашите проклятия върху себе си. Ако срещу мен са изговорени клетви. Ако срещу мен са изговорени клетви. Заклинания. Заклинания. Магиосничества. Магиосничества. Чародейства. Чародейства. И други сатанински дела. Или други сатанински дела. Унищожи ги, Господи. Унищожи ги, Господи. Защото е писано за теб. Защото е писано за теб, че като дойде Син Божий, че като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Сине Божий, Сине Божий, дойди в живота ми. Дойди в живота ми. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя народ. И унищожи делата на дявола в моя народ. Отричам се от Сатана. Отричам се от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъжепророка. Отричам се от духа на лъжепророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. И не желая да имам нищо общо с тях. И не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен.
Аз искам тук на земята. Аз искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи Исусе Христе. И с твоите свети. И с твоите свети. С твоята църква. И с твоята църква. И затова те приемам за мой личен освободител. Затова те приемам за мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой универсален лекар. И за мой универсален лекар. И те моля. И те моля. Освободи ме от всякаква демонична връзка. Освободи ме от всякаква демонична връзка. Спаси душата ми. Спаси душата ми. Изцери тялото ми. Изцери тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Благодаря ти, че ме приемаш. Благодаря ти, че ме приемаш. Господи, благодаря ти. Господи, благодаря ти. Амин. Амин. Сега ще се молиме за сестрата, да се помолиме, ако иска, ако бързаш. Има ли време? За мен. По пет. Няма пето. С Ани ще вървим. Ще останеш? С Ани двете ще вървим, тя ще ме изпрати. Аз ще вървим две. Добре, още 15 минути има. Добре, седни тук на... Седете вие двете, бе. Аз не мога да седя, защото... Добре, ако можеш да стоиш, но тя се измъчва сега. Добре, нека се молим. Слава да бъде на името ти, Господи, благодарим и ти, че имаме тая възможност ние, човеците, грешни човеци, да идваме пред престола на благодата. Амин. И да принасяме нашите прошения, нашите молитви, нашите благодарения, Господи, Всемогъщи Боже, Творец и Господаро на Вселената, всички ние приехме приятелството на Твоя Син, Господ Исус Христос. Слава Тебе, Боже! И изповядваме, че вярваме в Него и желаем Той да бъде нашият освободител, спасител и изцелител от всяка болест и от всяка немощ. Алилуя! Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи! Молиме те, погледни на нас през кръвта на Исус, погледни на нас през жертвата на Твоя Син, пораси ни с кръвта на Исус и прости ни всеки грех, неправда и беззаконие, които ние явно и тайно сме извършени с мисли, думи и дела, откакто се помним до днес. Помилвай ни, Боже, слава да бъде на името Ти. Изцели всяка наша болест и всяка наша немощ. Молиме Ти за тия бележки, които ние прочетахме. Господи, изцели ги, разреши проблемите им. Който има нужда от квартира, квартира, който има от работа, дай работа. Който има от изцеление, изцеление. Който има нужда от утешение, утешение. Помилвай тия наши брати и сестри, които са тук и в чужбина. Помилвай с тела и разреши проблемите и с зъбите й. Помилвай Антонио и цери ребрата му, Господи, да зараснат правилно, да няма осложнение, макар че той е човек на 95 години. Помилвай го и благослови го. Молиме те за Норчето, Господи. Откри причината за намаляването на желязото в кръвта й. Откъде идва това намаляване? Моля те, смили се за нея, помилвай я, ти знае, че на тебе уповава денем и нощем, вика към теб, чете словото ти. Господи, смили се за тая душа. Милост, Господи, за светла. Атакува я нечист дух, който я атакува на различни места по тялото, сега се е загнезил в главата. И ние те молиме този демон да бъде свързан и спрати ангела си да го свърже. Амин. И да го измъкне от тялото на светла и тя да бъде здрава и царена. Амин. А сестра и която се занимава с магиосничество я изобличи. Амин. И докара и до спасително покаяние, за да не погине душата й. Душе святи, молиме те, чрез силата на изцелението в Исусовото име, да се докоснеш до всеки един от нас.
до косни се, до главите ни, до сърцата ни, до различни органи и системи, които имат нужда от изцеление, и изцерявай. Исусе, нека Твоята прободена ръка да бъде върху главите ни и да изтече сила за изцерение. От темето на главите ни до пръстите на краката ни. Изцерявай и премахвай всяка болка и страдание и всяка немог. Изцерявай гърла. Молим Те за брат Минко, Господи, изцери гърлото му. Изцери гърлото му, Господи, помилвай го. Молим Те, Господи, изцерявай синузити, премахвай главоболия, премахвай шум в ушите. Молим Те, Господи, изцерявай бели дробове, изцерявай коксартрози, изцерявай черни дробове, изцерявай стави и кости, изцерявай генетали, изцерявай язви, гастрити, колити, изцерявай, Господи, слава Тебе. Алилуя, слава Тебе, Господи, изцерявай кожни заболявания, изцерявай, Господи, тази сестра, която не може да пази равновесие и се е влошила. Молиме Те за тази жена Венета, Господи, до косни се, до коремните области, ако има разсейки, душе святи, изгори ги. Изгори ти образование и тя да се върне от смърт в живот. Сега, Господи, Те молиме за това момченце Христо, което се намира в това състояние. Според медицината той е умрял, но ето пети ден неговите роднини са до него, молят се и викат за възкресение. Твоето слово е истина. Болни изцелявайте, прокажени очиствайте, мъртви възкресявайте. Господи, тези думи, Твои думи, излезнали от Твоите уста, да отидат сега при Христо. Върни го, Господи, върни душата му в тялото му и извърши чудо на възкресение и на изцерение на това момче. Прослави се в живота му и зарадвай. Господи, баща му, майка му, тримата му, брати и сестричето му, зарадвай ги, Господи, да видят брат си, да видят сина си жив, защото Ти си жив, Господи. И он е, който вярва в Тебе, ще живее до века. Но ние Те молиме да го върнеш и да го оживиш. Слава да бъде на името Ти, алилуя. Душе святи, Ти си животворящ дух, Ти твориш живот. И затова Те молиме да твориш живот в тялото на Христо. Господи, смили се за това момче. Молиме Те, Господи, върни го в живота и прослави името си в България. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Алилуя! Слава Тебе, Господи, слава Тебе! Молиме Те за нашите сънародници, пръснати по целия свят. Ние Ти благодариме, Господи, че и пред тия войни, и пред тия терористични актове няма загинали българи. Благодариме Ти, че ни пазиш. Наистина сме коравосърдечни и упорити. Неверници, Господи, пълно е България с магьосници, врачки, гадатели, атеисти, антихристи, но въпреки това Ти ни обичаш и затова Те молим и за пред да пазиш нашите сънародници от всякакво зло. Помилвай ни и благослови домовете ни. Смили се за нашите роднини по плът. Ония, които са за покаяние, привлечи ги към себе си. Защото ако Ти, Отче святи и праведни, не привлечеш некои към себе си, лукавия няма да му позволи да повярва. Но привлечи нашите роднини към себе си. Прибави ги към спасяващите се. Господи, молиме Те за тая душичка от Троян. Боже, помилвай я, смени се за нея, Исусе. Молиме Те за сестра Иванка от град Троян. Молиме Те, Господи, докосни се до кръста й. Ето, ние Те молиме да я изцериш. Тя работи в болница и лукави духове я атакуват.
И ние вярваме, че там в болницата има хора демонично натоварени, обладани. И когато тя общува с тех, тия духове я атакуват и ние те молим да я бронираш. С огъна и силата и действието на Святия Дух и да разпръсне всички нечестиви. Дух на смърт да се махаш от сестра Иванка. Отивай там, където Бог те определил място. Напусни ума й. Напусни я. Отивай там, където Бог те определил място. Господи, смили се за нас. Милост Господи, помилвай ни, благослови ни, цари ни, слава Тебе, алилуя! Алилуя! Алилуя, слава Тебе, Господи! Алилуя, слава Тебе, Господи, слава Тебе! Милост Татко Небесни! Молиме Ти сега, Господи, приеми нашата молитва, с която Твоя Син ни е научил, Отче Святи и Праведни, и като се молиме да казваме, Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници, и не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца и чрез когото всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Святия Дух и Дева Мария и стана човек и бе раснат за нас при Понтия Пилат и страда, и бе погребан, и възкръсна в третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде със слава, да съди живи и мъртви, и царството ще има край. И в Дух Свети, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещият век. Амин. За дрехите. Моите забрахте. Моите забрахте. Моите забрахте. Отче Святи и Праведни, благодарим Ти, Татко, че има достъп до Твой благодатен престол. Ти казваш Словото Си, престол на многообразната Божия благодат. И Ти благодарим, че чрез Твоя възлюбен Син има достъп до този престол. И сега Ти се молим, Отче благи,
да благословиш тези люди. Амин. Тези греки представляват техните тела. Да. Те са увредени. Ти знаеш всичко, защото предаде всичко открито. Но ние знаем от Твоето Слово, че няма праведен човек, който да е живял и да не е съгрешал. Но ние знаем от Твоето Слово, че Твоят възлюбен Син умре на Голгофския кръст за греховете на всеки един човек и че в неговите рани ние си изцелихме, така казваш ти Словото. В неговите рани ние сме изцелени и сега ти се молим сега по-чеба да действаш чрез Святия Дух сърцата на тези люди, да възгориш тази вяра, че да са изцелени в раните на Господ Исус Христос. И затова да се моля, Отче Благ, да изпратиш Твоето Слово върху тези люди и те наистина да бъдат изцелени. Защото ти казваш, че съм Псалмо певеца изпраща Словото си и то ви изцелява. Амин. Твоето Слово е мощно, творчество. С това Слово ти се създал световете. С това Слово си създал и нас човеците. И с това Слово ти действаш, то ли сега ти възкресяваш мъртви, изцеляваш болни, съживяваш тези, които ти пожелаваш. И за това свято се моли Твоето Слово да бъде изпратено върху тези люди и те да бъдат съвършено изцелени. Духови лукави болести, които причинявате тези страдания, заповядвам ви в името на Господ Исус Христос. Напускате телата им, напускате душите им, напускате духовете им, напускате техните домове. Амин. И слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дел, нито част във врагове лъка. Отиде там, където Бог определил място за вас. Не се връщате никога, не увреждайте никаква друга душа в името на Отца и Сина и Святия Дух, съвършено здраве за слава на Господа. Амин. Сега да помазвам. Има време. Само за Атанас, че той ще го оперил. В името на Отца, Сина и Святия Дух помазвам тази дреха, Господи, във вторника на операция. Бъди с него. Молим и те, Душе Святи, придружавай тази дреха и когато бъде поставена на върху тялото, операцията да бъде сполучлива и ръководена от теб, от твоите ангели. В името на Отца, Сина и Святия Дух помазвам тази дреха. Амин. Сега, след. Сядай. Боли ме. Сядай. Ако има видение да бъдат казани, след това брат Димитър се помолим за тази душичка и тогава той ще продължи.
Има ли видение? Казвай. Да, бе, има едно видение. Да, кажи. Абонария. Да, Гвардет, Английски, Гвардет. Панчо, извинавай сега, и чакайте после сърдици, много продължава. Казвай. За Светла. Светла, да, сестра на Добринка. Бръснацка, тук върху лица, имам мъжко лице. Бръснацка бръсне тук, мъжко лице. Мускулите и търка нещо. Бръснацка, бръснацка. Какво може да знаеш? Бръснацка. Ама не е върху лението лица, а върху лицето на мъж. На мъж. За Христо, брат Петре, виждам отворена ключалка, такъв ключ обикновен. Да. Постепенно се разтваря картината, виждам, че е брава, брава, врата и ключ се насочи към ключалка. Ключалка. Господ да отвори врата. Дрехите. Вънка най-обикновено огнище, де се прави от тук, да, тук ли, от тук и отгоре решетка. Един такъв огън и една тенджера сложена. И във време пламет се така увеличават, намаляват. Огъня за молитвата да се поддържа постоянно за тия хора, които носите тук дрехите. Не само тук да се помолим, ама вие дома да се молите, не друг гасне огънята. Ама там за нас и се молим. Ванора. Значи виждам я, че се моли и след като я видях да се моли, виждам летящ бял гълъб. И Господи даде мир. Гълъба е символ на мир, но ние се молим да се открие причината за това. Е, причината може да е хормонално нарушение или неправилно хранене. Друго не може. Възможно е да... Или някакво нападение от дух. Тя да не се храни, защото обикновено, нали, сестрите гледат да не дадат килограмите. И трябва да се храним с разнообразна храна. Не дейте да се стараете, защото тялото си иска и калории. Добре, казвай. А така, за тази жена, която е сестра на магиосницата. Да. Значи виждам джихадист, който стреля с автомат. Еми кълнатия, това е положение. Много внимайте с тия наследства. Четири дъщери, родителите дават къщата на едната дъщеря и другите я намразват и е това и греха на родителите. Верно, тя е гледала. Гледала е майка си. И на основание това, че гледа майка си, бащата препърля къщата на тая дето гледа. Ама когато сте се родили, майките ви и бащите ви не са ли ви гледали? Ми гледали са ви. И сега тя не е виновна, нали, че баща и майки са преписали къща, обаче другите е кълно. А какви християни са, какви християнки са да кълне сестра. А това е ето, потвърждава се. Тя усеща, че оттам идва. Така, за този Христо, който е да. Клинична смърт или не знам как, виждам един сребрист кръст на бяла стена. Голям кръст, така закачен. И тези думи ми звучат, в каквото повярват, това ще им се случи. Ако го повярват. Ако го повярват, да. Да не се съмняват. А родителите са повярват. Значи да се борят, да го вземат от болницата, да се вкарат в църквата, четири дена там стои, нали, в това състояние. Да се молите за мене, че ме боли, не мога така да... Това може да е кома. Моля ви се. Те правят медикаментът на кома. Ще се помолим, ама пречи сега, седни, ще потърпиш малко. Има случаи... Три пъти ставаш да ни пренуда прекъсаш. Израелският премиер беше 7 или 8 години в кома. Ами той какъв беше? Георги Георгиев Гет също беше сума ти време. Тебе имаше един състезател там по скири, какво беше там? Днес е... По автомобилен спорт. По автомобилен. Да, дето са скини пак.
И стана. Също има, така, за дрехите. За дрехите виждам патриарх Максим усмихнат. Сега, понеже ме подсещаш, но ще сега съм сънувал патриарх Максим и сме вършили грехове против него и сме го наричали комунист и не знам какъв. Тия синода там, нали имаше друг син, синод. По сънува го нощеска, че аз, той до мене и председател на профкомитета, който беше в завода, сме войници и сме в един окоп и воюваме заедно рамо до рамо. И ни носят храна в едни пликове такива, дават му на, първо на патриарха, после на Райчо, после на мен. В пликове, нали ние сме войници и на мене ми казва: ще ядеш това, което яде патриарх, което е ял патриарх Максим. И след това ми подават в една лъжица нещо и питам Райчо: това кое? Ами това, което излиза от птиците. Кое излиза от птиците? Яйца. Това ще ядеш. Аз съм изел 1000 яйца, като гледах кокошки там, а лекарите вига: яйца няма да ядеш, защото холестерола ще ти пръкне. Напротив, холестерола ми падна. Значи не зависи от яйцата. И не знам кое е тая храна, но воюва, и той е воювал, аз знам за него, имаме грах срещу него, има грах в евангелските църкви, той е комунист, той е такъв, той е. Но аз научих за епископ Николай, който е бил в затвора. И патриарх Максим е отишъл при Тодор Живков и казва: това е свят човек, трябва да го извадиш от затвора и да го поставиме там в Александър Невски да проповядва. И аз помня, нали, току-що бях повярвал младеж, като чуят даже по-евангелски, епископ Николай ще проповядва, църквата е пълна. Проповядва с дух и истина, с помазание. А ние съдиме патриарци, съдиме премиери, съдиме и какво четеме тук? Какво казва апостол Павел? Началника на своя народ да не похвалиш. Когато каза там на първосвещена Стенова Росана: ти, който говориш да се пази закона, против закона нареди да ме бият. А слугата каза: Божия първосвещеник не хулиш? Той: братя, не знаех, че е първосвещеник, защото е писал: началника на своя народ да не похулиш. Знам, някой им е неприятно, че говоря така. Ама говориме, нали, против Бойко, против Племелев, против кой беше предишнията? Може. Първано, не може да хулиме нашите началници, разберете го. Оттам не идват проблемите на християните. Защото се мислиме вече за по-големи от президента и по-големи от министър. Можеш ли да се справиш ти или аз на местото на Бойко Борисов? Али некои от вас да кажа: аз ще застана там и ще оправя България. Не, ще оправиш ти? Нищо няма да оправиш. Ама само така, с устата бърбори. Затова, ето, покорявайте се на върховните власти, смирявайте се. Добре, има ли друго? Искам нещо да кажа за патриарх Максим. Значи имало е среща между патриарх Максим и Тодор Живков. И Тодор Живков е искал първичните партийни организации да се съединят с църквата. Обаче патриарх Максим категорично се е противопоставил и това не е станало. Това е факт, абсолютен факт. Искам да предложа една нужда. Вчера съобщиха по телевизията, че тези терористи, които се намират в Ислямска държава и в Близкия изток, обучават децата от 3 годишна възраст да борават с автомати и с гранати. Дадаха репортаж как ги обучават. Да се молиме това да се провали. Амин. 8 училища. Да се молим духа на Христос от България сега. Амин. Амин. Брат Христо, да се помолим за сестра Иванка.
Бог е строг. И ръце и стръп. Ръцете е ръце. Не, и стръп. Ще молим всяка наша мудра да признаме Христа, Исус Христос, Той ни казва, каквото да искате в Мое име. И не го искаме в Него, да има чубави. Дъжди, Твоя дъщеря, тя вярва, че Исус Христос, Твоя възлюбен син, умрел на Голгофския кръст за нейните грехове. Но ние живеем в тази долина на смъртна кръщенка. Често пъти ние сме си причина за много болести, но ние биваме ударени от сатана, защото ти не обичаш от жалаки, а се прави с какво всяка начин да урежда твоите деца и с това наранява твоята обич към всяка един от вас. И това да се молим от жалаки в името на Господ Исус Христос, и да задоволстваме за тази Твоя дъщеря. Ничите му, Господи, са си живите си добре. Ето една 18 годишна старала жена. Жена и ти има рече, че е Аврамова дъщеря. И това е Аврамова дъщеря чрез вяра. И слати се молим от човеки да се докоснеш със силата на Святия Дух в нейното тяло. И всичко това, което е убедено, да бъде възстановено. Души лукави, които причиняваше ни страдания, заповядам от името на Господ Исус Христос, напускай това дявол. Така до Христос Христос да бъде храм на Святия Дух и ти нямаш нито дявол, че вън прави лука. Отива там, като го купила място, не се връща нито, не обръща нито, като реше. Отче, благи, със силата на Духа си действа това дявол, за да се прослави Господ Исус Христос, като вери Бог. Спасител на човешката душа, изцелител на човешкото тяло. Благодарим те, отче Баки. Слава ни до ти. Амин. Ще се помолим и за Антонета, че какво те боли? Имаше две видения. Ти кръста. Кръста, чакай. Две видения. Едно, три видения. Едното е сив гълъб просперен и второто е сребриста молетва, тя мъничък сребриста не е. За нея. Едното е сив гълъб просперен, а другото е сребриста молетва. И молитвата е отишла при Бога. Прелетя бързо, реактираната молитва. Да не се боли. Ами тук бъбърците ме болят. И кръст. Добеди се, Господи, молим ти за сестра Антонета. Ето ти си казал, Исусе, повярваните ще полагат ръце на болни и болните ще оздравяват. Ние сме от повярваните и полагаме нашите ръце върху болната Антоанета, за да оздравее. Нека тия думи, които са излезнали от твоите уста, Исусе, да дойдат върху Антоанета, да затоплят бъбреците и кръста и тя да бъде изцелена. Болесни духове, в името на Господ Исус Христос ви заповядваме да напуснете бъбреците, ставите костите на Антоанета и да отидете там, където Бог е определил място за вас и да не се връщате и да не обреждате друга душа, да не се докоснате до друга душа. В името на Исус бъде изцелена. Амин. И стрес, глава, почти ти, За нея е видение английски гвардейски войник барабанчик от оркестър. Да, с високата шапка, с барабанчик от гвардейски оркестър марширува. Еми, има ангел, който ти помага на теб. Господ ще ти помогне, не бойся. Добре. Не може сега, бе, чакайте, брат Христо и ти. Еми, добре, поможи. Това ми беше виден. Барабанчик, английски. Барабанчик. А, ще да кажа, че е получено изцеление. Айде къде. Този шар е войник. Той беше тук прекутите дрехи, за които се молихте всички. Когато свърши молитва, аз се взрех шар, но този до себе си.
А не съм поступирала до тялото си непременно с цел да получа изцерение, но както си стоях на стола, почувствах някакво необяснимо и до сега неусещано чувство, което премина през ръката ми, някакво мърдане, нещо промърдване. И веднага разбрах в духа си, не че ми било казано, но го схванах като абсолютна истина, че това е целителната сила на Бог. И това нещо продължи на различни интервали, продължаваше, нещо ставаше с ръката ми, плака тя. Тази ръка много тежко страдаше, дясната ми, трудно беше всяко движение и болезнено, независимо в каква посока. Вижте сега какво става. Няма спомен. Никакъв спомен, няма от тези силни болки и ограничения на движението, които имах. И това стана сега на тази молитва, която се молих за тези дрехи. Искам да свидетелствам, че дойдох с болки в стомаха и с вяра се помолих, болките изчезнаха за минути. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно. Ще продължим нашите размишления. Посланието към евреите, глава 2, от 11 стих до края. Понеже и оние, който освещава и оние, които се освещават, всички са от едного. За която причина той не се срамува да ги нарича братя, казвайки: ще известявам името на братята си, ще те хваля след събранието и пак аз на него ще уповавам и пак ето аз и децата, които ми е дал Бог. И тъй, понеже децата са същества от общата плът и кръв, Той подобно на тях взе участие в същото, за да унищожи смъртта, такова, което има власт над смъртта, се разявала и да избави всички уния, които поради страха от смъртта през целия си живот са били подчинени на робство, защото наистина той не помогна на ангелите, но помогна на Аврамовото потомство. Затова трябваше да се оприличи във всичко на братята си, за да бъде милостив и верен първосвещеник в отношението си към Бога, за да извърши умилостивление за греховете на любите, понеже дето и сам той пострада, като изкушаван, може и на изкушаваните да помага. Амин. Баща наш Небесен, сърдечно сме ти благодарни за словото, което си ни дал, да се получаваме от него. Молим, Отче благи, ти със Святия Дух разкривай ни славото си, да разбираме това, което ни казваш и да го вършим в нашия живот, за да изпълняваме Твоята воля. Най-сърдечно сме ти благодарни за Господ Исус Христос, Твоя възлюбен Син, който те изпрати да страда и умре за греховете и престъпленията. Той умре заради нас на Голготският кръст, проля кръвта си за нашите грехове и престъпления, а възкръсна за нашето оправдание. Възнес се слава и сърбото вестникове. Ни ти благодарим за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за всичко, което даваш в нашия живот. И ти благодарим за твоята милост, която проявяваш към нас и сега да се молим
да благословиш всеки един според Твоята благост, милост, Твоята непрестанна грижа. Благодарим Ти, че ни даваш сили, благодарим Ти, че Ти ни изцеляваш, благодарим Ти, че Ти ни спасяваш, благодарим Ти, че ни водиш с Духът Си всеки ден, за да избягваме злото и да вършим това, което Ти очакваш от нас, това е Твоето желание. Затова Ти се молим, изпълване с Духът Си, за да стоим твърдо в Твоята истина и да изявяваме Твоята любов към всеки един човек. Това молим в Неговото име. Амин. Седнете. Апостолът продължава да обяснява същността на това, което е извършва Христос за всеки един от нас. Понеже казва, този, който усещава и тези, които се усещават, са от едного. Усещаване Бог Отец чрез действието на Святия Дух, резултат от всичко това, което Господ Исус Христос се извърши на Голгофската кръст. Той изявява тази своя дейност в своята молитва, записана в Йоанна, Евангелието от Йоанна 17 глава. И там четем, че Той се моли за всеки един от нас. Казва, освети ги чрез истината и обяснява, Твоето Слово е истина. И да действате с Твое Слово върху всеки един от нас. И казва, аз освещавам себе ти заради тях. И затова казва, този, който освещава и тези, които се освещават, са едно вече. И затова обяснява апостолът, казва, той да прилича на братята си, стана като един от нас, за да прилича на нас. И затова казва, той не се срамува да ни нарича братя. Словото, особено в Евангелието от Йоан, ние виждаме една деградация. Постепенно Христос подобрява и изявява все повече и повече онова, което ние представляваме. Първото нещо, което Той казва за всеки един от нас, казва, че са ученици, че сме ученици. И казва, учениците трябва да приличат на учителя. Но след това, четем в Евангелието от Йоанна 15 глава, казва, наричам ви приятели. От ученици ставахме приятели, защото казва, ви изявявам всичко, което знам. Между приятели няма нещо скрито, всичко е открито. Вие сте ми приятели, казва. А след това Възкресението, Евангелист Йоан е записал, че Бог дава нареждане, че Христос след Възкресението дава нареждане на Мария Магдалина. Отиди и кажи на кого? На приятелите ми, не казва, на братя даме. Кажи на братята ми, че отивам при моя отец и вашия отец, при моя Бог и вашия. От ученици, приятели, братя. И за да се упречи, казва на братята си. Христос дойде, казва, да помогне на братята си. Той дойде да помогне на Аврамовото потомство, дойде да помогне тези, които са наследници на Аврама чрез вяра. Не помогна на ангели. Спасението не е за ангелите, спасението е за човек. Той се нуждае от спасение, но Христос, за да се приличи на нас, да приличи също нас, взе участие в същата плът и кръв. Той е като един от нас, без разлика от това наше материално естество, телото, плът и кръв. Той имаше същите нужди, същите проблеми, които ние имаме. Той
чувстваше глад и Сатана използва това естествено желание на плътта да се храни, да го вмъкне в грях, но не успя. Той се уморяваше, той спеше, той страдаше, жалеше приятела си, плачеше за Лазара, че е претърпял такава смърт, беше като един от нас, за да може да ни помогне. И тук именно плътта, която беше подчинена на немощ чрез грехът и да умре накрая, Христос също използва тези средства, които са резултат от грехът, за да може да победи онова, което е причинено от грехът. И тук има една, да го приемем тук, някой вас малко разбирате от математика, че там, когато има две отрицателни вещества, минус и минус става плюс. И точно тук става това нещо. Смъртта, чрез смъртта бе унищожена. Стана съвсем различно нещо. Защото смъртта действаше в този свят и Христос прие смъртта и чрез нея вече унищожи смъртта и усия смърт, безсмъртие и вечността, за да бъде подобно на нас, за да може да ни помогне. Той стана като един от нас и каза, не се срамува да ни нарича братя, защото стана като един от нас. Но той ни възстанови и ни прие да бъдем ние като него. И казва, ще възвестявам на братята си, ще хваля пред събранието. И тук апостолът използва няколко стихове именно за това братство, което Христос говори от Псалом 22, също и от книгата на пророк Исаия. Бог в лицето на Господ Исус Христос стана като един от нас, за да ни помогне да преодолеем смъртта и за да стане верен първосвещеник. Христос е центърът на Вселената, центърът на човешката история. Той е всичкото. Той е. И за да може да помага на нас, стана като нас. Общуването със Святия Бог става посредством Христос. Той е първосвещеникът. Това е една от тайните на богослужението. Допирът на грешникът човек до Святия Бог се опосредствува чрез Христос. Той е ходатаят. И когато ние представяме нещо, наши молби или желание и искаме нещо, Христос е този, който е посредникът между нашите желания и Бог Отец. Именно това е, което е изявено посредством Стария Завет. Свещеникът принасяше молбите, принасяше жертвите, той ги принасяше от името на тези, които отиваха и преднасяха жертвите пред алтаря. Свещеникът беше посредникът. Христос е такъв посредник за всеки един от нас. Той принася пред Бога Отца нашите желания, нашите молитви, нашите проблеми. Той е първосвещеникът. И понеже като един от нас съчувства на нас, той е като нас. Той страдаше като нас и знае какво е да страдаме. Той знае какво да изпитваш глад, защото беше гладен.
Той знае какво да изпитваш страдание, защо ставаш на Голготския кръст. Той знае какво да изпитва, че това изпитваш изкушение от и съвладни в този свят, защо беше в този свят и изпитваше всичко. И затова казва да бъде верен правосвещеник, милостив, изпълнен със съчувствие, защото той извърши умилостивението. Именно това беше делото, което вършеше свещеникът в Стария Завет. При принасянето жертва извършваше умилостивение за людей. Т.е. Бог покриваше грехът, показваше милост към грешникът. И Христос извърши това умилостивение за всеки един от вас на кръста. Тази пролята кръв е за умилостивението. Кръвта, казва Бог, по силата на живота, който е в нея, служи за умилостивение. Кръвта на Исус Христос, по силата на живота, който е в нея, служи за умилостивение. Нищо друго в този свят не може да умилостиви Всевишният Бог. И тук апостол отказва верен първосвещеник. Той извърши това умилостивение и за мен, и за теб на кръста. Посредством кръвта, пролята на Голготският кръст. И когато повярваш, че Исус е умрял на Голготският кръст за твоите грехове, тази вяра има Бог Отец и очиства греховете ни. Така казва Апостолът в Дела на апостолите 15 го казва. Бог очисти сърцата им чрез вяра. Очиства сърцата ни чрез вяра, че Христос е умрял и пролял кръвта си на Голготският кръст за мен и за теб. Това е умилостивението. И сега Бог Отец вижда тази кръв, която се пролива от Господ Исус Христос на Голготският кръст. Сега. За Него няма минало, няма бъдеще. То е сега. Сега се пролива тази кръв за моят грях, за твоят грях. Така казва Словата. Апостол Йоан вижда в Откровение пред алтаря агнето като заклано. Божия танец пролява за кръвта, за грехът на човекът. И затова казва Апостол, той е верен първосвещеник. Милостив, състрадателен, може да помага във всяко положение, в което ни се намерим. Това е делото, което Христос и сега върши. Застъпва се за всеки един от нас. Ние имаме представител пред Бог Отца, човекът Исус Христос. А Бог Отец има представител между нас. Божия Син, Емануил, Исус Христос. Затова казах, той е център, той е всичко. И затова, като знаем тези неща, да изявяваме пълна вяра, Исус, изпълнени с жива надежда, да вървим в този свят, казва апостолът, от победа към победа. Защото Христос е победил всичко в този свят. И може, казва, и на изкушаваните да помага, защото е като един от нас. Бог да ни благослови. Има един чудесен първосвещеник, Спасител, Господ Исус Христос. И Той ни открил всичко това. Амин. Баща Небесен, благодарим Ти за Словото.
Благодарим Те за тези истини, които Ти ни разкриваш чрез Словото. И Ти се молим, Отче Благо, Ти да ръководиш да всичко това, което вършиш в начин живот, да бъде съпоставено на Твоето име. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с четата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и в Христовата църква по целия свят, сега и през вековете на века. Амин. Кога жертвата на нечестива е мерзост, Господ, или молитвата на нечестива е мерзост? Кога един християнин става нечестив и молитвата му е мерзост? И ми тега каза словата. Грешникът е нечестив и трябва да се моли само за прощаване на греховете си. А християнин кога става нечестив? Християнин може да стане нечестив? Християнин да стане нечестив? Нечестив, да. Ако отстъпи от вярата, ако отстъпи от вярата, затова казва апостол, като цитира, какво казва? Вярващият човек чрез вяра ще живее вярващият, но ако отстъпи, няма да бъде угоди в него душата. Ние право цитираме само първата половина, защото ми харесва много. Но втората поне не се отнася за нас. Понеже се молите, може ли само? Какво? Молите ли се?